16. Мат скочи към вратата и натисна бравата, но тя не поддаде. Удари се умрук по нея. Луси. Отвори вратата, веднага. Вместо отговор последва тишина. Луси, предупреждавам те, че... Вратата прекъсна притока на светлина и сега единствено светлината на уличните лампи влизаше в стаята. Нили се втурна към прозореца и погледна надолу към караваната на време, за да види тинейджерката да тича към вратата й. Притисна буза към стъклото и извика. Няма нужда да тичаш толкова. Мат застана до нея и проследи посоката на погледа й. Луси този път отиде твърде далеч. Нили не беше готова да приключи спора им по този начин. Чувстваше се онеправдана, оскърбена, можеше да изброява още негови грехове по отношение на нея и се искаше да му ги натрие като сол на главата. И в същото време се питаше как може да е толкова красив в износената си фланелка и шорти. Изправи се и пусна завесата да падне, после включи малката нощна лампа върху раклата и се обърна към него. Вината е твоя. Той се отстрани от прозореца и въздъхна. Знам. Това и отне стръвта да продължи да се препира с него. Караницата й ми се бе понаравила, макар да й беше трудно да го признае дори пред себе си. Представи си някой друг да започне да й крещи така. Представи си и как тя му отвръща, без да изпитва нужда да цензурира думите си или да потиска емоциите си. Предците й от рода на Личфилд сигурно се обръщаха в гробовете си. Макар да се беше отнесъл грубо с нея, тя нито за секунда не се беше почувствала изплашена от него. Може и да си вярваше, че е способен да смачка особите от женски пол, които са го разстроили, тя обаче знаеше, че не би го направил. Престори се, че хленчи. Изплаши ме до смърт. Съжалявам. Наистина. Изглеждаше така съкрушен, че ни или за малко да го съжали, но реши да не се отказва от намеренията си. А те бяха да го спечели. Тя се отдалечи още повече от прозореца, след което кръстоса ръце пред гърдите си и вдигна високо брадичка. Ти прескочи всякакви граници, каза му. Знам, аз. Отнесе се грубо с мен. Направо ме ужаси. Нямах намерение. Съжалявам. Знаеш ли, че се смята за престъпление да причиняваш щети на първото семейство? Биха могли да те изпратят и в затвора. По тона й обаче личеше, че цялата тази игра на думи й доставя удоволствие, и той я изгледа особено. И за колко време? О, век 2-3. Чак толкова дълго. Няма как. В изражението й се появи сарказъм. Погледни го от хубавата страна. В затвора никакви жени няма да ти тровят живота. Той се отдалечи от прозореца и се приближи към леглото. Това наистина променя коренно ситуацията. Само татуирани мъже с италиански имена. Сигурна съм, че доста от тях ще те намерят за доста привлекателен. Извивежди я погледна изумен. Тя извърна поглед към заключената врата. Радвам се, че успях да посетя туалетната и банята, преди да започнем да се караме. Струва ми се, че скоро няма да излезем от тук. Той не каза нищо, но тя още не се беше отказала да го дразни, а ти? Какво? Ходи ли в туалетната и банята? Защо? Играеше си с нея. Забрави, че съм те питала. Напълно. Кога мислиш, че ще ни отключи? Когато реши отново да бъде добричка. Нили видя за миг по устните му да пробягва усмивка. Ще посмееш ли да й простиш за това, което направи? Смятам да я пребия до смърт. Сега беше не и наред да извие вежди в очудване. Разбира се, че би могъл. Той отново се усмихна. Ти и показа, че ти харесва, когато се държи така. Знае, че ще й наложа сурово наказание в мига, когато излезем от тук, обаче въпреки това го направи. Усмивката на Нили се стопи. Тя е отчаяна. Не бих искала да съм на нейното място. Животът е жесток. Мат изобщо не беше толкова коравосърдечен, за какъвто искаше да се представи. Тя не откъсваше поглед от него. Той започна да крачи из стаята, отначало бавно, но с всяка изминала минута все повече увеличавайки скоростта. Ще счупя вратата. Ето това е мъжка дума. Какво искаш да кажеш? Мъжете обичат да чупят, да мачкат, да разрушават. Твоите приятели обичат да разрушават. Моите приятели само псуват, ритат дивана и заспиват пред телевизора, отвърна той, яростта му отново започваше да взима превес. Успокой се. Ще ни отключи утре сутринта. Няма да прекарам нощта заключен тук с теб. Ако се страхуваш,
че ще ти се нахвърля, не се притеснявай, процеди през зъби тя. По-силен си от мен и съм сигурна, че можеш да се защитиш. Хайде стига, Нел. И двамата не страдахме от излишно въздържание по отношение един на друг през последните дни. Тя го погледна надменно и заяви. За мен не беше проблем да си държа ръцете далеч от теб. Това е нагла лъжа. Желаеш ме толкова много, че едва успяваш да се сдържаш. Само си играех с теб, това е всичко. Играла си си. Забавлявах се. Мат, ти да не повярва, че е наистина. Мъжете обичат да се самозалъгват, за да защитят егото си, слабото им място. Единственото слабо място сега у мен е способността ми да се самоконтролирам. Много добре знаеш какво ще се случи, ако останем двамата с теб в една стая тази нощ. Нили мислено се поздрави, че отново го беше вкарала в правия път. Разбира се, че зная. Ще ми се мръщиш и ще ме обиждаш. После ще си спомниш кого обиждаш и ще ми обърнеш гръб. Не разбирам за какво говориш. Тя сложи пръст в рана. Аз съм Корнелия Кейс, вдовицата на президента на Съединените американски щати. И ти не можеш да преглътнеш тази истина? Какво, по дяволите, пък означава това? Мат отново беше започнал да крещи и Нили мислено се поздрави, защото нямаше нещо, което да желае повече от това той да се върне на територията на виковете, страстта и суровата емоция, от която побиваха тръпки. Всичко беше наред, докато вярваше, че съм малката изоставена и нещастна Нел, нали? Говори ми, само ако искаш да ми кажеш нещо смислено. По отношение на горката Нел изпитваше превъзходство. Но сега, когато знаеш коя съм всъщност, се оказва, че не намираш достатъчно сили да се справиш като мъж с ситуацията. О, Боже! В какво го беше обвинила тя? Никой, предизвикал някога Матия Жорик на тема мъжество, не беше успявал да се измъкне невредим. Сивите му очи проблеснаха, той скочи към нея и в следващия миг тя вече лежеше по гръб на леглото. То отново се разклати, когато той се отпусна до нея, този път в неумолимото сиво на очите му проблясваше триумф. Мат най-накрая беше там, където Нили го искаше, но победата изобщо не я удовлетворяваше, тъй като беше резултат от психологическа война, а на нея и се искаше да бъде ухажвана. Той погледна надолу към нея, красивото му лице беше като бойно поле на хиляди най-разнородни емоции. Искаше ми се да подходя като джентълмен. Думата, която ти подхожда, е страхливец. Той бръкна под бременната и фланелка, изтръгна под плънката и ядосано я хвърли на пода. Искаше ми се да подходя и с необходимия респект. Сигурно са ти останали трайни белези на коленете от постоянните поклони и реверанси. Очите му заприличаха на тесни цепки. Опитах и да ти изясня истинското положение на нещата. Застрашен ли се чувстваш с мен? Той не отговори веднага, после подхвана с ръка гърдата и погали зърното й. Ти живееш на ръба на опасността. Тя извърна лице. Искам да си махнеш ръката от мен и да станеш от леглото. За нищо на света. Промених решението си. Вече е твърде късно. Тя отново извърна глава към него. Смяташ да използваш сила ли? Точно така. О! Престори се, че е доскучало. Ами тогава давай. Той нададе тих тържествуващ вик и погали отново зърното й. Цяла армия агенти от тайните служби не би могла да те спаси сега. За нея ставаше все по-трудно да се сдържа и да не отвръща на ласките му. Ах, ти, негодник! Той реши да смени тона и да направи ласките си още по-нежни. Отпусни се, Нел, отпусни се, нека се любим така, както и двамата го искаме. Името ми е Нили. Имаше нужда да чуе как той изговаря името й. Имаше нужда от сигурността, че той знае кого люби. Той си пое дълбоко дъх. Нили. Не е лесно, нали? Искаше в гласа и да прозвучи с прихава нотка, но не се получи. Ако не спреш да говориш, изрече нежно той, ще се наложи да ти запуша устата. Искам да стана. Да не кажеш сега, че не съм те предупредил. Устните му леко докоснаха нейните, после изцяло ги покриха, сякаш за да преустановят всякакъв опит за протест от нейна страна. А когато тялото му се притисна до нейното, целувката му вече беше изтрила и последната капка желание у нея да му противоречи. Поначало беше добър в това отношение. Изведнъж Мат изви глава назад и се отпусна върху леглото, едва доловимо изругавайки. Не мога да повярвам. Тя отвори очи. Той отново си беше спомнил коя е тя.
а може и причината да беше друга. В целувката нямаше нищо лошо. Каза му. Усмивката му изглеждаше принудена. Беше абсолютно нереална. А това, към което води, може да се окаже много комплицирано. И той погали бузата и с палец. Скъпа, имам цял пакет кондоми. Обаче се намират в другата стая. Тя го погледна самодоволно. За щастие, аз съм по-организирана от теб. Погледни в моята чанта. Слава на Бога, че беше я оставила тук, след като облече пижамката на Бътън. Светът не може да е чак толкова идеален. Той стана от леглото и след минута се върна с пакетчето. После продължи оттам, където беше спрял. Устните им се докоснаха жадно и тя си помисли, че никога няма да се насити да го целува. Той я завъртя и тя се озова върху него. Улови в ръце мощната му квадратна челюст, леко наклони главата му и взе нещата под свой контрол. Целувката под нейно ръководство се получи различна, по-несръчна може би, не толкова уверена, но пък страстна. О, толкова страстна! Нили изви глава назад и се вгледа в очите му с цвят на разтопена стомана, тези негови неумолими устни, покорени от желанието. Тя леко се изви, обви крак около глезена му, премести гърди върху неговите, чисто женско буйство. Той изстена. Надявам се, че поне ти си прекарваш добре, защото... Буквално ме убиваш. Чудесно! Тя му се усмихна. И ти ме убиваш. Нямаш представа колко се радвам да го чуя. Той плъзна едната си ръка от вътрешната страна на бедрото й. Усещането да съм до теб е така прекрасно. Дни наред не бях способен да мисля за нищо друго. Тя му се усмихна и се залови да гали ухото му. А това, за което аз си мислех през цялото време, е да те видя гол. Искаш да ме видиш гол. И то много. И без да моли за разрешение, тя се претърколи на една страна и застана на колене. Стани, за да мога да се насладя на гледката. Сигурна ли си, че си готова за това? И той започна бавно да се надига. Дори мисля, че мога да ти помогна. Тя свали фланелката му, после докосна пластмасовия колан на шортите му. Той наблюдаваше през полузатворените си очи как тя бавно, сантиметър след сантиметър, ги дърпа все по-надолу и после как очите й се разширяват. Къде ти е бельото? В сушилнята, провлечено изрече той, после реши да я подразни. Това проблем ли е за теб? Не знам. Да видим. Тя лекичко го погали около пъпа като продължение на любовната си игра, давайки си време по този начин да привикне към новото развитие на ситуацията. Най-накрая издърпа шортите от тялото му, след като вече не вършеха работата си да прикриват каквото и да било. Гледката беше поразителна, но тя дори още не беше започнала да я изучава подробно, когато изведнъж отново се озова легнала по гръб. Ей, не бях свършила да гледам. Друг път. Имаме цяла нощ. Защо е това бързане? Само една жена може да задава такъв въпрос. Много умна и много секси. Той я близна по врата, после се залови с устата й, въвличайки я в нова силна и всепоглъщаща целувка. После ръцете му се заловиха с дрехите й докато се усети, и тя се озова гола до него. Той се изви настрани, за да обхване с поглед слабото й тяло, и тя си пожела да не беше включвала нощната лампа. Но в изражението му не долови критика, а само желание. Устните му се разтеглиха в сладострастна усмивка, а ръката му покри гърдите й. Изпусна тих стон, щом усети пръстите й да се плъзват по гърба му. Тя се изправи на колене и остави ръцете й да се плъзгат по тялото му. Не след дълго се озоваха вкопчени един в друг, с преплетени ръце, а устните им не спираха да се поглъщат. Той се изтръгна от нея с усилие, коленичи до нея и положи длани върху коленете й. Погледите им се срещнаха и в неговия тя прочете, че би предпочел да бърза бавно. Искаше първо да я разгледа и очакваше, че тя ще му позволи да задоволи любопитството си. Нили плъзна крака надолу, но не ги раздалечи. Ферата на безразборните сексуални връзки с държаността и може и да изглеждаше старомодна, но на нея и се искаше той да го възприеме като специален подарък от нея за него. Подарък, който трябваше да бъде отворен от получателя. Може би го разбра, защото ръцете му забавиха ход и нежно погалиха коленете й. После лекичко започнаха да ги раздалечават. Тя се почувства като много млада и девствена булка. Това, че не беше много млада, нямаше значение, а за това, че беше почти девствена, нямаше вина. Ръцете му се плъзнаха по вътрешната страна на бедрата и лекичко ги повдигнаха, за да ги раздалечат,
което я накара да се почувства уязвима. В основата на шията му кожата потрепваше в такт с ускорения пулс. Беше възбуден до крайност. Завесата се залюля и топъл вятър повя от прозореца към онова горещо и влажно място, което тя се готвеше да му покаже. Очите му бавно се насладиха на гледката, тя видя как в тях с нова сила избухва страстта и се ражда желание да я завоюва. Той се надвеси над нея и лекичко отметна с ръка светло кестенявите и кадрици. После я предизвика да нададе възглас на удоволствие, когато сложи ръка между бедрата й. Показалецът му я докосна и тя затаи дъх. За такъв грамаден мъж беше изключително нежен. Докато я изследваше опипом, Нили изпита чувството като че мат маркира територията си. Сведе глава и я маркира и с устни. Тъмната му и остра коса я докосна от вътрешната страна на бедрата. Тя усети натиска на устните му и допира на зъбите му. Остана загледана в тавана, опитвайки се да потисне чувството на екстаз, което се надигаше у нея, не и се искаше всичко това да приключи така бързо. Изминалите години на абсолютен самоконтрол не я бяха подготвили да издържи на такава сила на чувствата. Не дай, простена тя. Не и преди. Аз не искам. Не преди да си вътре в мен. Той погледна нагоре към нея с очи, потъмнели от страстта, по кожата му се стичаше пот. После силното му тяло се отпусна върху нейното слабо тяло. Тя се почувства едновременно защитена и в очакване да й се случи нещо чудесно. След като допуснеше този мъж в тялото си, нищо вече нямаше да бъде същото. Той навлезе бавно, но решително в нея и макар тялото й да беше влажно от страстта, тя не го пое лесно. Той я целуна. Успокой. Натисна по-силно. Още по-силно. Жилеща болка я накара да го стисне за раменете, силно да притисне гуза в неговата челюст, така че на болата му брада я ожули. Когато той до край проникна в нея, тя нададе тих стон. Той целуна ъгълчетата на очите й, устните й, погали гърдите й. Едва тогава направи първото бавно, но рязко движение. Тя отново изстена и се изви към него. Той започна да ускорява едно след друго движенията. Мускулите на гърба и раменете му потреперваха под нейните длани, а дълбоко вътре в нея пулсът и бавно ускоряваше ход. Не съществуваше нищо, освен леглото, двете им тела и бурната им страст. Проникване в нея и оттегляне. Извиване към него и приемане. Ритъм, установен от древни времена, ги увличаше до пълна самозабрава. От нея се излъчваха вълни на задоволство, това караше Мат да се чувства прекрасно и усмивката не слизаше от лицето му. Погали я по рамото. Кожата й беше толкова мека и нежна. Тя самата беше така нежна и сладостно неустойма. Косата й погали брадичката му и тя изви голия си крак около неговия. Ако го придвижеше по-нагоре, щеше да установи, че отново се е възбудил нещо, което не му се искаше тя за сега да разбира. Тъй като се нуждаеше от малко време. По дяволите, и на него му беше нужно малко време. Не за почивка на тялото, а за да може съзнанието му да се пренастрои за новите усещания. Дъхът й прогори космите на гърдите му, когато проговори. Беше страхотно. Едва ли имаше представа наистина колко страхотно беше. Не би трябвало да бъде толкова хубаво. Трябваше да е по-здържано, като се имаше предвид коя беше тя. А като се изключи това, трябваше просто да бъде секс като всеки друг път, който в неговите очи беше добро прекарване на времето в компанията на приятна жена. Но тази точно жена съвсем не можеше да се нарече приятна. Беше високомерна и преднамерено предизвикателна, но го беше развълнувала по начин, който досега му беше непознат. И още нещо, което някак не беше успял да допусне, че е възможно. Онова, което беше се опитвал до този момент да изтласка далеч извън съзнанието си и което сега беше изскочило на преден план. Макар да му се струваше невъзможно, всичко го навеждаше на мисълта, че тя не беше изживявала подобно нещо по-рано. Беше и за пръв път. Опита се да отхвърли тази мисъл, но тя не го напускаше. Беше се държала като човек, който като че вижда Париж за пръв път. Или който за пръв път се качва на сърф. Или пък за пръв път се гмурка с акваланг. До сега не беше спала с мъж. Дори не и с съпруга си, убития президент на Съединените щати. Това беше факт, от който той нямаше намерение никога да се възползва. Просто го прие като факт. Искаше му се обаче да получи потвърждение. Не за да го включи в статията си, а за себе си. Тя беше започнала лекичко да гали гърдите му. Съзнавам колко съм слаба. Благодаря ти, че не каза нито дума за това. Той се усмихна.
Ах, тези жени и техните тела. Знаеше оплакванията и мотадуя на тази тема. От обикновената констатация. Имам дебели палци на една от сестрите му до мъчението да прекара шовита 3 дни в саран раб, специален колан за отслабване, както беше сторила друга от сестрите му. Жените гладуват до смърт, за да се здобият с тяло като твоето. Прекалено съм слаба. Истина беше, но нейната слабост беше част от самоличността й. Изглеждаше сякаш желанието и да живее изгаряше цялото количество храна, преди още тя да се е натрупала на обичайните места по тялото й. Той положи ръка на корема й. В случай, че не си забелязала, мога да ти кажа, че коремът ти не е вече така гладък както в деня, когато се запознахме. Тя леко отстрани ръката му и сложи своята на нейно място. Сигурно. Аз обаче нищо не усещам. Той скри усмивка в косата й. Сега ти се струва, че е гладък, защото си легнала, но когато станеш, ще видиш, че си пуснала коремче. Не съм. Той се разсмя. Тя се възкачи върху него, за да пребори смеха му и. Тайната му беше разкрита. Очите й блеснаха от удоволствие. Голото ти оръжие е заредено. И докато се усети, вече се беше озовала под него. Луси се промъкна тихо в къщата с бътън на ръце и скоит, тътрещ се след тях. Беше си пожелала бътън поне веднъж да не се събуди в 6:30 сутринта, но не беше се получило. Затова сега сърдито изгледа бебето. Само ако гъкнеш, ще видиш какво ще ти се случи. Сериозно ти говоря. Да мълчиш? Так. Беше реакцията на бътън, след което напъха пръсти в устата на Луси. Луси смръщи вежди, но продължи с бебето по стълбите. Ако не беше сестра й, тя вече щеше да си е събрала нещата, да е отишла до магистралата, да е хванала някого на стоп и да пътува към Калифорния или някъде другаде, преди мат да я е отвел където и да било. Но докато Бътън не се озовеше на сигурно място, тя нямаше къде да мърда. Това не значеше обаче, че нямаше да се скрие някъде за малко тази сутрин. Мат винаги беше кисел сутрин, когато се събудеше, дори и нищо лошо да не се беше случило. А какъв ли щеше да бъде сега? Бебето прислони главица в ямката между рамото и брадичката на Луси. Щеше да я олигави цялата, но сега това изобщо нямаше значение. Беше и много трудно да се справя с чувството си за отговорност по отношение на Бътън, но пък беше толкова хубаво да знаеш, че има един човек на света, който да те обича. Докато изкачат стълбите, бебето като че беше станало по-тежко и Луси усети ръцете й да отслабват. Сложи Бътън да седне на пода и напъха ключа в ключалката колкото се може по-бавно и тихо. Примигна, когато ключът изштрака, но откъм стаята не се чу никакъв звук. Бебето беше поело спълзене след скоит. Луси изтича след него и го вдигна. Лао! Напъха ръчичката му в устата. Нови лиги потекоха от устичката му под дрехите й. Луси се приближи с бебето на ръце към стаята, прошепвайки му в ухото да пази тишина. Протегна ръка и бавно завъртя бравата. Вратата се отвори с леко скърцане. Колкото и да искаше да се увери, че всичко между мат и Нел е наред, изобщо не погледна към леглото, защото нямаше да се въздържи и да изругае, ако видеше нещо незавиждане. Вместо това просто остави Бътън на пода вътре и отново затвори вратата. В мига, когато бравата штракна, тя и Скоид вече летяха по стълбите надолу към външната врата. Недалеч имаше Дънкин Донатс. Мат и Нел със сигурност щяха да изчакат, докато отворят магазините, после сигурно щяха да разгледат и града. Дано, когато се върнеше, вече да й бяха простили. Га. Мат вдигна клепача и примигна срещу светлината на слънцето. Беше престанал да брои колко пъти се бяха любили през изминалата нощ и сега се оказа неподготвен, че вече е настъпил новият ден. Нили лежеше сгушена до него и той смени положението на ръката си така, че да покрива гърдите й. Усети ги като мека топлина в шепата си. Клепачите му се затвориха и той притихна сгушен до нея. Нещо мокро и остро се заби в ухото му. Мат отмести глава и се озова право срещу едно грейнало в усмивка бебешко личице. Таа! Той изстена. О, Боже! Бътън тупна с ръчичка върху леглото, после я протегна към него. Мат погледна към затворената врата, но Луси явно беше се умяла бързо да се оттегли. Та, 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 та. Бебето пищеше и едновременно с това тупаше по леглото, използвайки го като там-там. Нили се размърда до него. Демончето се разписка още по-силно, познатото на мусено изражение на лицето искаше да подскаже,
че тя също е жена, с която трябва да се съобразяват. Мат протегна ръка, подхвана бътън и я издърпа върху гърдите си. Бебето притихна и пусна малко лига върху него. Та! Нили се извърна и бавно отвори очи. Демончето нададе радостен възглас и срита Мат с крачета в корема. После се търкулна върху Нили. От нея се чу нещо като уф, после челото й се набърчи от притеснение. О, Мат! Бебето полази по тялото й, като че беше подова настилка, седна върху лицето й и протегна ръка към месинговата лицева дъска на леглото. Подвижно малко същество, а? Нили отмести задничето на детето от лицето си. Това е ужасно. Можеше и да бъде много по-лошо. Памперсът ти едва ли е натежал чак толкова. Не говоря за това. Ние сме голи. Мат плъзна ръка около бедрото на Нили. Голо оръжие. Права си. Да не си посмял да се шегуваш на тази тема. Сега пак ще кажеш, че може да й нанесем травма за цял живот. Ние сме голи. Тази стая мирише на... Е, знаеш какво имам предвид. Той я изгледа неразбиращо. Нямам представа за какво говориш. За маймунските ни изпълнения, за това. Маймунски изпълнения. Така ли наричаш най-хубавия секс, който едва ли някога и на двамата ще ни се случи? Наистина ли? Имаше толкова уязвимост в погледа й, че му се прииска да беше си държал голямата уста затворена, но разумът му както винаги се събуждаше няколко минути след тялото му. Демончето награби цял кичур коса на Нили и я загледа с сияен поглед. В изражението на Нили отново се появи притеснение, но бебето продължаваше да й се усмихва. После бътън забърбори нещо, като че Нили разбираше всяка нейна дума. И лицето на Нили скоро засия, така, че Мат усети как го присви стомахът от болка. Всичко това, бебето в леглото при тях, Нили изгушена до него, споменът за прекараната нощ, беше твърде много, за да го поеме наведнъж. Измъкна се изпод завивките и грабна шортите си от пода. Нили местеше поглед между него и бебето, опитвайки се да му спести гледката на гол мъж в ерекция. Демончето продължаваше да надава възгласи на радост, обсипвайки Нили с цялото си обожание, което друг път пазеше само за Мат. Сигурно Бътън си мислеше, че той е в кърпа вързан и сега е време за следващото завоевание, което не беше далеч от истината. Тя отпусна глава и допря мокрите си устенца в брадичката на Нили. За момент Нили просто остана да лежи неподвижно, но после подхвана с ръце главичката на бебето, поздраво стиснатите и устни Мат разбра, че и се иска да се разплаче. Забрави, че щеше да си облича шортите. Какво има? Тя е така. Идеална. Той погледна надолу към бебето, което сега се беше изтегнало върху Нили, напъхало палец в устата си. Отвори си устата, за да направи мъдра забележка как никой не би могъл да нарече демончето чак толкова идеално, но думите заседнаха на гърлото му, двете заедно представляваха такава прекрасна гледка. После в съзнанието му се заредиха гледки на шноли, барбита, тампони, 36 вида червила. Не това искаше той от живота. Имаше нужда да излезе от тази стая, изведнъж го налегна пристъп на клаустрофобия, но не можеше да остави Нили, която така отчаяно се мъчеше да не се разплаче. Той пое детето и приседна с него на леглото. Кажи ми какво има. За момент тя се поколеба, после думите като че потекоха сами. Опасявам се да не й причиня нещо лошо. Това. Когато бях много млада. Отново се поколеба дали да не запази обяснението за себе си, но не успя. Когато бях на 16 години, ме снимаха. В Етиопия, с едно гладуващо бебе. Спомням си. Бебето умря, Мат. Веднага след като ме снимаха. В ръцете ми. О, скъпа. И не само то. Още много след това. Държала съм бебета в ужасна агония, страдащи от глад или боледуващи от неизлечими болести, които дори не можех да произнеса. От спин. Инвалиди. Не можеш да си представиш. Докато дълготраената болка се изливаше от нея, той си даде сметка каква цена всъщност е трябвало да плати за всички онези свои снимки, в които се беше налагало да позира безукорно облечена с болно дете на ръце. Нищо чудно, че си беше въобразила като че ли е прокълната. Нямаше как да спра да не ходя при тези деца. Толкова много страдания има. И започнах да се възприемам като... Гласът ти се пресече от вълнение. Ангел на бебешката смърт. Мат сложи бебето на пода и я взе в прегръдките си. Всичко е наред, скъпа. Всичко е наред.
Той я погали по нежния гол гръб и зашепна в ухото и думи на успокоение, искаше му се да я утеши веднъж завинаги. На демончета обаче не му хареса да седи само на пода и не след дълго започна да хленчи. Нили се притесни и се отдръпна от Мат. Това е глупаво. Аз не трябваше. Замълчи, прекъсна я нежно той. Просто си развила невроза. На устните й се появи слаба усмивка. Така е. Той кимна. Хленчът на демончето преминаваше във вой. Нили смръщи вежди и той усети как тя отново започва да се вълнува. Бътън наистина се разстрой. Той я улови за брадичката и нежно извъртя главата й към ядосеното бебе. Погледни я, Нили. Просто я погледни. Крещи с всичка сила, обаче в очите й няма нито една сълза. Тя просто си изпробва силата. Да, но... Не всички дена са страдащи. Зная, че го разбираш с разума си. Опитай се сега да го проумееш и с сърцето си. Той вдигна демончето и го подаде, в същото време си помисли, че никакви хапове не биха могли да изтрият годините, нанесли психическа травма по отношение на децата Нили. Бътън сама трябваше да свърши тази работа. Луси не се беше върнала дори и след като Мат и Нили бяха привършили с закуската, но нито той, нито тя я бяха потърсили. Макар да беше взела кучето с себе си, Луси беше оставила всички други свои неща в караваната, така че Мат знаеше, че тя ще се върне. Единствено се чудеше каква да бъде реакцията му, като я види, че се прибира. Двамата с Нили не бяха разговаряли много, след като бяха излезли от спалнята. Тя се беше постарала постоянно с нещо да се занимава, само за да покаже, че всъщност е от желязо и по никакъв начин не беше загубила достоинството си, като се беше разплакала заради демончето. Искаше му се да я заведе в спалнята и да започнат всичко от начало, но нямаше как заради бебето. Двамата едновременно вдигнаха глава, чувайки приближаващ лай на куче. Нили грабна демончето и последва Мат навън. Луси вече се приближаваше към входната врата на къщата, с коит беше с нова каишка. Щом видя Мат, застанал на верандата, тя замръзна. Очите му проблеснаха срещу нея. Ти си се разорила. Тя вирна високо брадичка и изправи слабичките си рамене, горната и устна обаче затрепери. Голяма работа. Какво ми пука? Той посочи с ръка към гаража. Иди там и донеси всички градински принадлежности, които намериш. Искам да разчистиш бурените от розовия храст в задния двор. И по-пъргаво. Тя зяпна срещу него. Искаш да разчистя бурените от онези цветя там. Ти глуха ли си? Не, не. Радостна, че така лесно се е отървала, тя се затича към гаража. Нили го гледаше с възхищение. Строг и справедлив. Това ще й отнеме. О, може би час. В отговор той и се усмихна. Тя е отговорна за една от най-хубавите нощи в моя живот. Трудно ми е да й се разсърдя. Тя кимна. После реагира по най-странния възможен начин, като каза. Благодаря ти. Той още стоеше, радвайки се на одобрението и хилейки се като глупак, когато едно камионче, влачещо след себе си сребриста каравана, спря пред къщата. Вратата на камиончето се отвори и двама облечени с не особено добър вкус възрастни хора слязоха оттам. Не. Не можеше да бъде. Йохо! Мат! Нел! Нили нададе възглас на удивление, когато Бъртис и Чарли Уейн се втурнаха към тях по пътечката. Мат се отпусна върху пощенската кутия. Точно когато си беше помислил, че няма как да стане по-лошо. Първо бяха децата. После към тях се прибавиха съпруга и куче. После и къщата Файова. И Форт Модел Експлорър. А сега се бяха появили бабата и дядото. 17. Чарли се здрави с Мат, докато Бъртис прегръщаше Нили и погъделичка Бътън по крачетата. Нили все още не можеше да повярва, че отново ги вижда. Как разбра къде да ни намериш? Ама Луси не ви ли каза? Тя ни даде адреса, преди да си тръгнете. Какво дяволче е само това момиче? Само като видя Бъртис, Нили се почувства по-добре. Миналата нощ за нея светът се беше обърнал с главата надолу. Беше очаквала да й хареса да се люби с Мат, но не беше очаквала, че връхлетелите я с такава сила чувства ще продължават да я занимават. Ставаше все по-трудно да си припомня, че това е само един епизод от живота и един най-обикновен флирт. Ако имаше късмет, щяха да прекарат още нощ или две заедно, после всичко щеше да свърши.
Някога, в далечното бъдеще, когато споменът за това нямаше да бъде толкова болезнен, тя щеше да го извика на повърхността на съзнанието си, докато посрещаше делегация или слушаше реч, и да се постарае да разбере какво се е случило. Тази идея я накара да се почувства още по-потисната. Бърт и Чарли наистина се бяха появили точно на време. Луси много ще се зарадва, като ви види. Нили под прябата на хълбука си. Тя е отзад, работи в градината. Децата винаги трябва да имат някакво занимание. Бъртис си сложи очилата за близко виждане, наведе се над бътън и махна някакво боклуче от челце той. След като така или иначе бяхме решили да пътуваме на запад, решихме да ви се обадим. Чарли изпъчи гърди, за да се отърси от схващането на гърба. Отиваме в Йосемитския парк, отдавна искахме да го видим. Но не сме се разбързали и Бъртис се тревожеше за Луси. Бъртис свали очилата си и те отново виснаха надолу. Помислихме си, че сигурно е било трудно най-накрая да приеме смъртта на баба си като свършен факт. Мат присви очи. Значи сте знаели. О, тя ни разказа всичко за нея. Бъртис млясна с език в знак на неодобрение. Само като си представиш, една 53 годишна жена да се омъжи за един от своите студенти. Разбира се, аз не казах на Луси какво мисля за този брак. Челюстта на Мат трепна от лек спазъм. Значи сте знаели и за Нико. Е, Чарли, нали ти казвах, че името му не е Ник, но ти нали винаги трябва да спориш с мен? Чарли се почеса по главата. Какво е то име Нико? Не е важно. Важното е, че аз излязох права, а не ти. Това е много добре, защото можеше да се случи и точно обратното. И тогава можеше и да получа удар, нали все ме предупреждаваш да не се вълнувам. Тя го потупа примирително по ръката, после изгледа изучаващо Мат. Майти и Нел сте били много заети през последните дни. Мат се усмихна. Какво ли не се случва? Нили не можа да разбере защо изведнъж всички погледнаха към нея. Какво има? В погледа на Мат се четеше едновременно развеселеност и предупреждение. Мисля, че Бъртис и Чарли са забелязали внезапната ти бременност. Нили машинално постави ръка на корема си. Появата им до такава степен я беше изненадала, че беше изключила напълно за фалшивата си бременност. Когато за пръв път се бяха видали преди 2 дни, тя беше без подплънка. В очите й се появи страх. О, аз! Да влезем вътре, предложи Мат и тръгна пръв по стълбите, не изглеждайки по никакъв начин разстроен от присъствието на Чарли и Бъртис. Ще приготвя нова кана кафе. Чудесно! Бъртис тръгна след него. Чарли, иди вземи боровинковите кифли, които опекох сутринта. Тя погледна Нелса заклятнически. Като съм у дома, ги прави от каквото има, но на път няма по-добро от готовата сме живи. И не са успели да я развалят досега. Нили не беше и чувала за готовата сме живи, освен това се чудеше какво обяснение да даде за бременната си подплънка. Ръката на Мат нежно и успокояващо я обгърна около кръста. Кифли с боровинков крем. Звучи страхотно. Докато той приготвяше кафето, Бъртис нищо не направи намек за фалшивата й бременност. Вместо това заговори за собствените си внуци, после нареди кифлите, донесени от Чарли, в поднос, който Нили беше открила в кухненския бюфет. Изнесоха всичко на остъклената веранда, после Бъртис повика Луси, която продължаваше да се труди над розовия храст. Лицето й засия, като ги видя, и тя буквално влетя в остъклената веранда. Намерили сте ни. О, Боже, не мога да повярвам. Тя ги запрегръща бурно, после се сепна и се опита да се държи по-хладнокръвно. Искам да кажа, нямаше да е лошо и ако бяхте отишли направо в Йосемит. Колко време смятате да останете? Сянка на безпокойство надвисна в очите й. Ще останете, нали? Ден 2. В края на града има чудесен къмпинг. Така се надявам. Ако Мат и Нел не смятат, че ги притесняваме... Луси се извърна към Мат и цялото и хладнокръвие в миг се изпари, заменено от изражение, в което се четеше единствено и само гореща молба. Нали могат да останат? Нили успя да прикрие удивлението си, че Мат си направи труда отговорът му да звучи ентусиазирано. Разбира се, че могат да останат. И много се радвам, че пак ще се виждаме. Лицето на Луси разцъфна в усмивка. После момичето протегна ръка и си взе една кифла. Стой, не пипай! Първо се ме изми ръцете, малка госпожичке. Луси се ухили на Бъртис и изчезна вътре в къщата.
Бътън, която се опитваше да стигне до ниската кръгла табуретка, без да се подпира някъде, падна на задничето си и изписка. Чарли се засмя. Бърт изгледаше към мястото, където беше изчезнала Луси с усмивка на уста. Тя е голяма работа, нали? Само като я погледнеш и веднага разбираш, че е страхотна. Ние ли усети да я облива вълна на гордост? Да, и ние смятаме, че е страхотна. Ние. Като че Луси беше нейно дете и намат. Чарли седна с чаша кафе в ръка на дивана. Ние с Бърт с много се притеснявахме за нея. И за двете момичета. Те са добре. Мат звучеше отбранително. За сега. Бъртис отстрани трохичка от кифла, паднала върху ярко-розовите й шорти. Но какво ще стане, след като тримата си направите тестовете за бащинство, които Луси така се надява да избегне? Не обичам да говоря лошо за мъртвите, но бившата ви жена изглежда е била много безотговорен човек. Затова сте права. Той се приближи с чаша в ръка до вратата, водеща навън към задния двор, и се облегна на рамката, като че искаше да се изолира от останалите. Мат сигурно смята, че искаме да се заядем с него, сподели Бъртис на Нили, като че Мат го нямаше. Ние просто сме си любопитни по природа, но не обичаме да си пъхаме носа навсякъде. Хората сами споделят с нас. Най-вече с Бъртис, обади се Чарли. Хората разбират, че могат да й се доверят. Не се подценявай, Чарли. Припомни си за шофьора на камиона вчера на отбивката. Нили се усмихна. Бъртис и Чарли бяха взели при сърце ситуацията с момичетата и не виждаше никаква причина да не им каже истината. Може би те двамата щяха да подскажат някакво решение. Тя се наведе и лекичко разроши косицата на Бътън. Мат днес ще води момичетата в Дейвънпорт, за да им вземат кръв. После се връщат в Пенсилвания. Тя не спомена нищо за приемни семейства, но от следващите думи на Бъртис се разбра, че е нямало и нужда. Ясно е като бял ден, че момичетата ще бъдат разделени. Бътън сигурно ще я осиновят, но за Луси е много късно. Тя не спираше да си играе с синджира, на който висяха очилата й, сякаш беше броеница. Аз не мога да ги оставя при мен, заяви Матини или усети вина като тънка струйка да се процежда в тона му. Бъртис се обърна към Нили. Ами ти, Нел, ти вече се държиш сякаш са твои деца. Защо ти не ги вземеш? Тази мисъл, лъжлива надежда за Бъртис, беше навестила Нили вчера и от тогава не й даваше мира, но всеки път, щом излезеше на повърхността, тя я отхвърляше. Ако въведеше децата в своя свят, медиите щяха постоянно да са по петите им и да разрушат живота им. Много добре знаеше какво означаваше да растеш в атмосфера на абсолютна липса на възможност за уединение, всяка част от живота ти ставаше достояние на медиите. Нейният баща още от ранна възраст и беше внушил идеята за пълно съобразяване с тази ситуация, така че тя беше успявала да се справи при всяко положение, но в случая с Луси нещата стояха по съвсем друг начин. Постоянният обществен интерес, на който щеше да бъде изложена, нямаше да й остави никаква възможност да прави грешки. Съобразителният ум и силната воля бяха безспорните и предимства, но именно благодарение на тях тя щеше постоянно да си навлича беди. Луси имаше нужда да порасне, без целият свят да разбере за това. Нили поклати глава. Бих искала да остане с мен, но не е възможно. Точно сега при мен. Ситуацията е много сложна. Мат трябва да беше усетил нежеланието и да ги излъже, защото приседна до тях и започна да им разказва историята за въображаемия и бивш съпруг и консервативните му роднини. Докато той разказваше, Луси се върна и веднага се нахвърли върху кифлите. Бъртис и Чарли внимателно изслушаха разказа на Мат до края, после Чарли отправи пълен с симпатия поглед към Нили. Винаги можеш да разчиташ на нас. Тя се почувства виновна, че ги е излъгала, и едва успя да им кимне. Независимо от мърморенето му, по всичко изглеждаше, че Мат е доволен от присъствието на още един мъж. Той и Чарли доста си бяха поговорили за спорта в Чикаго, когато отидоха заедно да приберат наетия предния ден Ford Explorer. Щом се върнаха, Мат отведе Нили на страна и каза, че е попълнил бланките за кръвните тестове и че иска колкото се може по-скоро да замине за Дейвънпорт. Беше приел за даденост, че Нили ще отиде с тях, но тя не пожела да има нищо общо с ходенето до там. Той дълго я увещава, накрая я заплаши с наказанието Божие, имайки предвид себе си, дори само ако си подаде главата извън къщата, докато него го няма.
като знаеше, че наистина щеше да се тревожи, тя му обеща твърдо, че ще се пази. Луси беше съвсем друг случай и мат Кръсто с оръжие с нея в задния двор. Нили не успя да чуе нито дума от разговора им, но изглежда мат беше успял да надделее, тъй като Луси потътри крака към Форда. Бътън нямаше нужда да бъде убеждавана. Беше готова да отиде навсякъде с любимия си мъж. След като я настани на детската седалка, която беше преместил в Форда, той отиде при Бъртис. Обещай ми, не няма да я пускаш навън. Бившият ти съпруг е луд за връзване. Ще я пазим, мат. Бъди спокоен, тръгвай. Той отиде при Нили. Бъртис и Чарли казаха, че ще правят компания на момичетата до вечера, така че ние можем да излезем на вечеря някъде, без да се притесняваме за тях. Съгласна ли си? Тя се усмихна. Да. Добре. Значи имаме среща. Мисълта за предстоящата вечер и фактът, че нямаше какво да облече, я отвлече от подлудяващите я мисли за съдбата на момичетата. Не искаше да излезе на първата си среща с мат по шорти, но тъй като беше обещала да не излиза от къщата, реши да потърси помощ в жълтите страници на Уилоу Гроув. Подбра 2-3 телефонни номера и след няколко разговора най-накрая изготви окончателен списък. Бъртис се съгласи тя да отиде да купи нещата по списъка. Чарли в това време се посвети на потягане на караваната им. Късно след обед възрастната жена се прибра запъхтяна, изпълнила всички поръчки на Нили. Каишките на обувките на високи токчета я убиваха, но пък самите обувки бяха секси и тя не съжали, че ги има. Късата бременна рокля с цвят на мандарина беше с дълбоко изрязано деколте и подчертаваше гърдите й. Покупката, в която се влюби обаче, още щом я видя, беше герган по врата с нанизани миниатюрни топчета в златно и черно, с мъничко сърчице по средата, което точно прилягаше в ямката над ключицата й. Прибра всичко, за да е готово за вечерта, после седна в кухнята с Бъртис. Пиеха чай, когато Луси влетя при тях и веднага протегна ръка, за да им покаже лепенката върху мястото, откъдето и бяха взели кръв. Толкова гадно беше. И вие трябваше да дойдете. Иглата беше огромна и ми източиха поне един тон кръв, и така много болеше, а мат направо припадна. Не съм припаднал. Мат се опитваше да успокои хленчещата Бътън, но още щом влезе в кухнята, очите му веднага потърсиха Нили, като че искаше да се увери, че тя е цяла и непокътната. Почти, възрази му Луси. Целият пребледня и затвори очи. Мислех. За припадъка. От сплеснатата коса на Бътън и розовия белек на буската й беше ясно, че тя току-що се е събудила. На нейната ръчичка също имаше лепенка, както при Луси и Мат. На бебето обаче тази лепенка изглеждаше някак по-жестоко и Нили усети да я обзема ярост към мат, че беше оставил да му причинят болка. А то не спираше да се гърчи в ръцете му. Хленчът премина в плач и Луси се приближи до мат. Ела при мен, Бътън. Посегна да я вземе, но тя се заизвива още по-силно и нададе силен вой. Мат я повдигна, така че главицата й да легне на рамото му. Не спря да хленчи така цели 60 км. Заспа едва преди 10 минути. Ако ръката ти беше толкова мъничка като нейната, и ти щеше така да плачеш, заяви му троснато Нили. Мат искаше да й отвърне на заяждането с подобаваща гримаса, но не се получи, тъй като чувството за вина взе връх у него и това си пролича в изражението на лицето му. Вместо това се зае да разхожда Бътън из кухнята, като лекичко я люлееше в ръцете си, но това не й подейства и той я отнесе в хола. Почти веднага Нили го чу да имитира кравешко мучене, придружено от нестихващия бебешки плач. «Дай ми я на мен, аз да опитам», провикна се Бъртис. Когато се върнаха в кухнята, Бътън ревна още по-силно в знак на протест и плувналите и в сълзи очи се насочиха към Нили. Нацупената и долна устничка и придаваше такъв жалостив вид, че Нили не можа да издържи, изправи се и се приближи към нея, макар да не беше много убедена, че Бътън се нуждае именно от нея, след като беше отблъснала хората, към които досега беше проявявала такава слабост. За нейно най-голямо очудване Бътън протегна ръчички към нея. Тя я взе в прегръдките си и бебето се улови за нея сякаш беше спасителен пояс. Поразена и трогната, Нили го сложи да седне на ръката и го притисна към себе си. Докато го галеше по гръбчето, усети мъничкото му телце да потрепва. На Нили се дорева и реши да излезе на остъклената веранда, където двете щяха да са сами. Избра да седне с бебето на дървената ракла.
Следобедното слънце беше оставило топлината си, раклата обаче попадаше в сянката на кленовото дърво, растящо в задния двор. От работещия вентилатор на тавана също повяваше лек ветрец в съчетание с хладния повей от към отворената врата, извеждаща навън. Бътън се сгуши в Нили, сякаш тя беше единствения човек, останал и на света. Малко по малко престана да хленчи, успокоена от непрестанните ласки и тихичкото бърборене на Нили, както и от целувката и полепенката. От към кухнята се чуваха приглушените гласове на Бъртис и Луси, но не и на Мат. Най-накрая Бътън вдигна глава към Нили и тя прочете в очите й абсолютно доверие. Този сияен поглед изпълни сърцето и запълни всички кътчета дълбоко в душата й, в които години наред се бяха трупали мрак и студ. Това мъничко бебе и се беше доверило напълно. В ушите й се надигна шум и с един последен плясък на крилете черната сянка на съмнението и недоверието в самата нея отлетя завинаги. И Нили изпита усещането, че най-накрая е успяла да получи свободата си. Бътън нададе триумфален възглас, сякаш бе прочела какво става в душата на Нили. Нили се разсмя и в очите й избиха сълзи. Бътън се почувства готова да й разкаже какво й се беше случило. Отпусна се в ръцете й, улови я за пръстите и започна да говори. Многосрични думи, дълги изречения, пространна бебешка реч за инжекцията, болката, обидата. Нили обгърна с поглед това мъничко и така изразително личице и закима в отговор. Да. Зная. Разбирам. Ужасно. Бътън заговори още по-бързо. Да, направо трябва да го обесим. Последва още по-бърз и развълнуван говор. Аха, смяташ, че само да го обесим, е чисто помилване? Нили я погали по буската. Добре. Преди това малко ще го поизмъчваме. Бътън нададе воинствен рев. От всичките му вени наведнъж. Добре звучи. Забавлявате ли се? Мат се появи на верандата, с ръце пъхнати в джобовете. Бътън го простреля с поглед, после скри глава в рамото на Нили. Нили усети такова блажено щастие, че и се прииска да запее. Ще се наложи доста да се потрудиш, за да ни умилостивиш. И двете. Вината го облю като вълна. Хайде, Нили. Тя ще се оправи. Трябваше да се подложим на този тест. Бътън не смята така. Нали, сладурче? Бебето пъхна пръсти в устата й, а на него му се усмихна. Мат опита да скрие колко е разстроен, но му пролича и Нили изпита съжаление към него. Тя ще ти прости. Съвсем скоро. И аз така предполагам, каза, но не звучеше много убедено. Как успя да накараш Луси да дойде с вас? Подкупиха. Обещах и да останем заедно още няколко дни, ако се съгласи. Не изглеждаше особено доволен от изобретателността си. Не е много разумно, след като само отлагаме неизбежното, но така или иначе го направих. Сърцето й се изпълни от щастие за тези още няколко подарени дни. Дни на притеснение за бъдещата съдба на момичетата. Само ако. Ресторант Уилоу Гроув се помещаваше в стара странноприемница, в която по-рано са спирали дилижанси и пътници за смяна на конете. Вътрешността, чието основно обзавеждане включваше светло дърво и пъстра тапицерия, изглеждаше сравнително наскоро обновена. Мат прецени обстановката от гледна точка на появата на евентуални терористи или най-обикновени луди и реши, че най-безопасното място е настланият с плочи вътрешен двор. Небрежно подстриганата коса на Нили потрепваше, докато вървеше към масата, роклята й се полюшваше около коленете, а сърцето от гердана потупваше по кожата й и предизвикваше гъдел. Токчетата й потрепваха по плочките, а около нея се носеше леко ухание на парфюм на Армани, няколко капчици от който тя беше насипала точно на местата, където пулсът й се усещаше най-силно. Слисаният поглед на Мат, когато я видя нагласена така да слиза по стълбите, беше възприела като награда за усилията си. Тя не беше единствената, която така старателно се беше подготвила за срещата им. Той изглеждаше зашеметяващо красив в светло-сивите си панталони и светло-сине риза. След като я настани да седне и посегна към менюто, тя видя на загорялата му от слънцето ръка да проблясва часовник с златна веришка. Декорираният с облегалка от желязо стол изглеждаше твърде маломерен за фигурата му, но това очевидно изобщо не го смущаваше. Сервитьорът изгледа неодобрително към Нили, когато Мат даде поръчка за скъпо вино. Точно това ни препоръча нейният лекар, обясни Мат. Хормоналното и равновесие е силно нарушено и има нужда от алкохол. Нили се усмихна и сведе глава, за да разучи менюто.
Не можеше да си спомни кога за последен път и се беше случило да остане незабелязана в ресторант. Зад тях имаше цветя, червени рози и тъмно лилав повед, а съседната маса беше достатъчно отдалечена, за да могат да се почувстват в приятно уединение. Впуснаха се в неангажиращ разговор, а когато сервитьорът донесе виното, дадоха и поръчка за ястията. След като мъжът се отдалечи, Мат вдигна чаша и я приближи към нейната. В усмивката му се четеше обещание за нови сексуални подвизи. За чудесната храна, за горещата лятна нощ и за моята много красива първа дама. Нили си наложи да не изпива и Мат с поглед, докато отпиваше от виното. Мисълта за това какво със сигурност щеше да се случи помежду им през нощта, се настани като трети гост на масата. Изведнъж и се прииска набързо да приключат с вечерята, която беше очаквала с такова нетърпение през целия ден. Вие от стоманодобивните фабрики сте били страхотни ласкатели. Той се облегна назад. Също като нея и той си даваше сметка, че двамата бяха на път да се възпламенят от възбуда, ако не отклоняха разговора в по-хладни води. Едва ли много хора биха могли да се сравняват по ласкателство с хората от твоя кръг. Това е точно дозата цинизъм, с която съм свикнала и ми харесва. Очудващо е по какъв начин твоите приятели от Вашингтон винаги успяват да заобиколят истината. Тя инстинктивно прие предизвикателството, просветнало в очите му. Това вече е скучно. Казано от една закърмена с политиката жена. Когато политиците се появиха като тема при първата им среща с Бърти си Чарли на къмпинга, тя не се бе решила да се намеси, но тази вечер се чувстваше по-силна. Цинизмът е много лесна позиция, опълчи му се тя. Лесна и евтина. Цинизмът е и най-добрият приятел на демокрацията. И най-големият и враг. Моят баща ме възпита с убеждението, че цинизмът не е нищо повече от извинение, че не си успял. И какво означава това? Означава, че е много по-лесно да критикуваш останалите, отколкото да свършиш своята част от работата, за да разрешиш тежък проблем. Тя се наведе напред, приемайки с удоволствие шанса да кръстоса оръжие с него, особено по отношение на нещо, което беше сред личните и пристрастия. Цинизмът е изход за много, поначало, свестни хора. Благодарение на него те могат да приемат позата на морално превъзходство и изобщо да не си цапат ръцете с разрешаването на проблемите. Без цинизъм е трудно. Цинизмът е само мързел. Чист мързел. Интересна теория. Той се усмихна. Чудно ми е как такава радетелка на добрите дела е успяла да оцелее толкова дълго във Вашингтон. Аз харесвам Вашингтон. В по-голямата му част. Какво не харесваш? Старият навик да спестява лошото беше на път да провали желанието и да отговори, но на събраната умора от така дълго насажданата предпазливост взе връх. Избягах оттам, защото се почувствах като принесена в жертва. Да си първа дама е най-лошата професия в тази страна. Не съществува написана длъжностна характеристика и всеки има различна представа за това какво би трябвало да представлява. И винаги си в губеща позиция. Ти обаче я превърна в печеливша. Само Барбара Буш и ти сте имали такъв висок рейтинг. Тя си го спечели съвсем честно. Аз само се преструвах, че съм такава, каквато всъщност не съм. Фактът, че намразих ролята си на първа дама, не означава, че съм намразила и политиците. Сега, след като беше започнала да говори, не можеше да се спре. Сигурно ти е трудно да повярваш, но винаги ми е харесвало при същото за политиката разбиране, че е въпрос преди всичко на чест. Честта и политиката не са думи, които присъстват често в едно и също изречение. Тя посрещна неговия скептицизъм с вдигната глава. Чест е хората да ти гласуват доверие. Чест е да им служиш. Доста често си мисля дори. Ужасена от това, което щеше да каже, тя млъкна. Разкажи ми. Нямам какво повече да разказвам. Хайде, хайде. Нали съм те виждал гола? На устните му се появи хитра усмивка. Това не означава, че ще ти позволя да погледнеш и в мозъка ми. Той почти винаги се беше оказвал способен да предугади мислите и намеренията и сега остана поразен от това, което му беше хрумнало. Да ме поразигран, ако... Значи Хилари Клинтън не е сама. Ти също мислиш да се впуснеш в политиката, нали? Тя едва не изпусна чашата си с вино. Как е възможно за толкова кратко време този човек да разбере нещо, което тя с никого досега не беше споделяла? Не.
Изобщо не мисля за такова нещо. Аз? Е, мислила съм. Но... Разкажи ми. Настойчивостта му я накара да си пожелая никога да не беше подхващала тази тема. Страхливка. Беше така изморена от вечната предпазливост, а така и се искаше да говори, по дяволите. Е, не съм решила сериозно. Но за кратко доста мислих по темата. По всичко изглежда, че не е било за кратко. През последните 2-3 месеца. Погледът на сивите му очи я пронизваше като със стоманено шило. През по-голямата част от живота си съм била част от политиката, нещо като вътрешен наблюдател, човек близо до сърцето на властта, но без да притежава реална власт. Можех да влияя на вземането на решения, но не и да вземам самите решения. Все пак да си наблюдател има сериозни предимства. Като например. Видяла съм най-добрите добри и най-лошите лоши политици. Била съм свидетел и на успехите, и на неуспехите и те ме научиха на много неща. На какво те научиха? Че тази страна е в криза. Че не разполагаме с достатъчно политици, които да искат и да са способни да се нагърбят с трудни задачи. А ти си точно от този тип. Тя се замисли, после кимна утвърдително. Да, да. Смятам, че съм точно такава. Той я изгледа внимателно. И откъде смяташ да започнеш? И тя започна да му разказва. Не за всички свои идеи, това би и отнело часове, но за някои от тях. Колкото повече говореше, толкова повече се палеше и зареждаше с вяра, че това, което казва, е възможно да се осъществи наистина. Той я гледаше все по-замаян. Ти си най-повратливият политик, който съм виждал. Първо отиваш наляво, след това завиваш надясно, после се втурваш по средата. Чудя се дали няма да паднеш най-накрая. Аз винаги съм смятала, че политиката не се нуждае от етикети. Вярвам единствено в това, което е най-добро за страната. Именно политическите партизани лишиха законодателството ни от гръбнак, от реална опора. Гръбнакът във Вашингтон е въпрос само на персонално влияние и власт. Тя се усмихна. Зная. Той поклати глава. Ти си твърде лека категория в сравнение с тях. Оставяш се да те води сърцето. Старците ще те изядат скокалите. Тя се разсмя. Независимо как говориш, ти си твърде наивен. Старците ме наблюдаваха как раста. Седяла съм им на коленете и съм играла с децата им. Както са ме галили по главичката, така танцуваха и на сватбата ми. Аз съм една от тях. Това още повече ще ги накара да се отнесат снисходително към теб. Забравяш, че държа в ръката си най-големия кос. Това какво означава? Тя надигна чашата си с вино, отпи бавно глътка, за да размисли, после я върна на мястото й. Аз съм национална икона. Известно време той просто остана загледан в нея. После започна да проумява това, което тя все още изглеждаше не в достатъчна степен готова да облече в думи. На лицето му отново се появи онова изражение като че му се беше завило свят, когато се облегна назад. Ти наистина би могла да успееш, това ти е ясно, нали? Тя подпря брадичка върху опакото на ръката си и се загледа мечтателно в далечината. Когато се замисля за това, си представям как успявам да съсредоточа в ръцете си най-голямата власт, която тази страна някога е познавала. И като добрата фея кръстница ти ще се възползваш от нея само за добри дела. Цинизмът му отново беше взел връх, но това изобщо не я притесни. Точно така, отвърна. Не това обаче са правилата на играта. Може пък да съм единственият човек в страната, който няма нужда да играе тази игра. Аз вече съм я спечелила. Какво те кара да мислиш по този начин? Аз не съм подвластна на егото си, а като махнеш егото от един политик, остава единствено битността му на слуга на народа. Аз отдавна съм показала, че може да ми се има абсолютно доверие в това отношение. Бягството ти обаче нанесе доста вреди на старателно градения ти образ. Не и ако успея да го обясня подходящо. Подходящо, подразния той. Чудех се кога ли и ти ще опреш до израз като този. Няма нищо лошо в израза подходящо, след като става дума, че трябва да им разкажа честно какво се случи. Хората много добре ще разберат какво означава да си недоволен от работата си. Аз трябваше да избягам от една работа, от която бях започнала да се задушавам. На много хора това чувство им е познато. Става дума за нещо повече от едно чисто бягство от досадна работа. Въпросът е къде си била и какво си правила.
Медиите няма да се откажат, докато не разнищят цялата история. Повярвай ми, много добре зная какво е да си постоянно преследван от журналисти. Той се загледа в покривката. Трябва да ми вярваш, Мат. Аз много харесвам момичетата. Никога не бих допуснала да им се случи нещо лошо. Той кимна, но така и не я погледна. В този момент дойде сервитьорът, за да им сервира салатите, и тя реши, че това е подходящ момент да смени темата. През цялото време говорим само за мен, а ти не си ми разказал почти нищо за работата си. Няма нищо особено за разказване. Искаш ли земелка? И той приближи боядисаното в зелено плетено кошче с земелките. Не, благодаря. Ти харесваш ли работата си? Това, което в момента се случва, предполагам, че се нарича криза в кариерата. Той се размърда, вече не изглеждаше особено доволен да седи на такъв малък стол. Аз бих могла да ти помогна. Не мисля. Истината, но само когато трябва да я кажат другите, така ли? Аз ти разказах тайните си, а ти не желаеш да издадеш своите. Някои мои тайни съвсем не ме карат да се чувствам горд. Тя никога не го беше виждала толкова сериозен. Той остави вилицата си на масата и побутна настрани салатата си. Има нещо, за което трябва да поговорим. Нещо, което на всяка цена трябва да ти разкажа. Стомахът ти се сви. Знаеше точно какво се готвеше да й каже той, а не и се искаше да го чува. 18. Мат трябваше да й признае истината. Беше го разбрал още предната нощ. Няма защо да се притесняваш, каза тя. Може за някои неща да съм наивна, но напълно ми е ясно защо и какво се случи с нощи. Той смръщи вежди, докато се опитваше да превключи скоростната кутия на мисълта си. Неговата история току-що беше станала още по-голяма, след като беше узнал, че тя смята да се впусне в политическа кариера, но това по никакъв начин не беше променило истинското положение на нещата. Тя трябваше да научи с какво си изкарваше хляба той. Само при мисълта каква щеше да бъде реакцията й, езикът му отказваше да изрече необходимите думи. С нощи. Нямах предвид какво се случи с нощи. Трябва да. Всъщност, какво смяташ, че се случи с нощи? Сервитьорът избра точно този момент, за да им поднесе ордьоврите. След като им бяха сервирани, Мат отново се наведе напред. Продължавай. Искам да чуя мнението ти за с нощи. А защо ти пръв не започнеш? Появиха се вече съмнения, така ли? Да, доста, кимна тя. А при теб? Той си имаше причина за съмнения, но го притесняваше, че изглежда и тя беше открила своя причина за съмнения. Единственото, което си мисля, е, че Луси и бебето е по-добре да са заспали, така че да можем веднага да отидем в спалнята. И да се хвърлим в леглото, така ли? Така. Реши за малко да се откаже от изричането на истината. Но щеше да й го каже. Още по време на вечерята. Не се опитвай да се преструваш, че и ти не искаш същото. Не забравяй, че аз бях там, до теб. А ти през цялото време ме гледаше, сякаш бях най-любимият ти десерт. Не съм. Е, може и да съм те гледала така, само защото през цялото време и ти ме гледаше особено. Как така особено? Знаеш какво имам предвид. В очите й се запалиха високомерни пламъчета. И сега, докато говорех, ме гледаше като хипнотизиран. Хипнотизиран. Страхотна гледка. Не се прави, че не разбираш. Много добре разбираш какво имам предвид. Не отричам, така е. Той се засмя и я погледна като хипнотизиран. Първата дама на Съединените щати се беше облякла така специално за него тази вечер. Носеше роклята си за бременни като че беше оригинал за милиони, а герданът с миниатюрни топчета беше най-секси бижуто, което някога беше виждал. Висящото от нея сърчице се беше наместило точно в ямката в основата на шията й, едно от местата, които беше целувал предната нощ. Тя беше жена от класа, несравнима с никоя друга, и макар самият той да беше писател, не можеше да измисли подходящи думи и да й опише какво точно чувства, затова предпочете веднага да каже най-същественото. Казах ли ти, че си много красива тази вечер и че нямам търпение да се любим? Не издуми до този момент. Защото те гледах като хипнотизиран. Да. Желанието му да я дразни отмина и той докосна ръката й. С нощи просто малко се самозабравих. Но ти си добре, нали? Повече от добре, но благодаря, че ме попита.
Той погали ръката и с пръсти и отново изпита силно желание да й каже истината. Веднага. Повярвай ми, много добре зная какво е да си постоянно преследван от журналисти. Мат си представи как тези хубави сини очи, сини като цвета, символизиращ небето на американското знаме, помръкват, когато чуеше с какво всъщност той си изкарва хляба. Отново протегна ръка и докосна пръстите й. До вечера. Ако нещата се развият прекалено бързо за теб, искам да ми кажеш. За да спреш ли? Шегуваш ли се? Искам да чуя как ме молиш. Тя се разсмя, после пъхна ръка под неговата и погали дланта му. Заляго вълна горещина и кръвта му закипя. Това му напомни, че не беше крил тайната си от нея в течение на седмици, а само няколко дни. И че беше научил нейната тайна едва преди 48 часа. Не очаквах, че ще бъде така. В тембъра извучеше дрезгава нотка, която никой телевизионен или радиозапис до сега не беше успял да улови и демонстрира. Похотливо и лудешко, но и много забавно. Ще бъде такова, каквото сами го искаме. Сексът винаги ми се е струвал толкова сериозен. Тя отдръпна ръката си. Така. Труден. Не искаше да чува нищо във връзка с взаимоотношенията и с Кейс. Не и преди да й беше казал истината. Може би не е добре, че ми разкри толкова свои тайни. Това не й хареса. И тук ли има правила, Мат? Аз не притежавам задълбочените ти познания, почерпени в безразборни сексуални връзки. Като опитен политик, тя знаеше къде да наблегне, за да подсили ефекта от думите си, така че да го заболи. Може би е по-добре да ми разкриеш какво искаше да ми кажеш преди малко. Това няма нищо общо с някакви правила. То е. Лъжата го изяждаше отвътре и той реши да не отлага признанието си. Помисли, дали не си ми доверила нещо важно. Нещо, което не би искала целият свят да узнае. Като факта, например, че смяташ да се впуснеш в политическа кариера. Като факта, че съпругът ти е бил гей. Това само си го помисли, не смяташе да го изрича на глас. Откъде си толкова сигурна, че можеш да разчиташ на мен да не издам тайните ти? Защото не би могъл. От всички хора, които познавам, ти си човекът с най-развито чувство за отговорност. Усмивката й го изненада. Ти се хвърляш в живота като бик, будейки хората с рога и плашейки всички от твоята категория. Способен си земята да изровиш и да тръгнеш срещу вятъра, а ако някой нещо не ти харесва, го помиташ като гръмотевична буря. Но винаги вършиш това, което е най-правилно. Именно за това смятам, че мога напълно да ти се доверя. С тези свои думи тя все едно беше сложила пръст в раната му. Трябваше да й признае на всяка цена. Ние ли отново вирна патрицианския си нос? Да не се страхуваш, че ще придам по-голяма важност на случилото се миналата нощ, отколкото би трябвало? Не съм толкова наивна. Зная, че става дума само единствено за секс. Беше му дала извинение да загърби чувството си за вина и той сниши глас до изпълнен с ярост шепот. Как може да говори така една жена, която се предполага, че е моралният стожер на нацията? Така може да говори една жена, която е реалистка. Би трябвало да й е благодарен, че разбира прекрасно естеството на такъв тип отношения, но вместо това го обзе още повече ярост. Това те показва в съвсем различна светлина. А сега ти предлагам отново да се заемеш с рибата, преди да е изстинала окончателно. Не тя, а той не беше докоснал до сега вечерята си, но ни или нито за момент не го беше споменала. Мат се насили да вдигне ножа и да отреже парченце от стека си. Точно така се насили и да насочи диалога към не толкова лични теми. Нили с готовност се впусна в новата насока на разговора, но той подозираше, че тя просто търпеливо изчаква по-сгоден случай. Приключиха вечерята, пропускайки да си поръчат десерт, но не и кафе. Мат тък му беше отпил първата глътка, когато усети върха на обувката и да го докосва лекичко подлезена. Цяла нощ ли смяташ да пиеш това кафе? Попита тя, устните й се бяха извили в усмивка, едновременно закачлива и предизвикателна. Той се отпусна назад и нарочно бавно спусна поглед надолу и го задържа върху гърдите й, за да я притесни. Защо е това бързане? На свой ред попита той. Бързам, защото реших, че е време вече да ми покажеш всичко онова, което толкова хвалиш. Беше готов да й се нахвърли още в ресторанта, но някак успя да се въздържи, докато не стигнаха в колата. Но щом се озоваха на предната седалка на Форда, ръцете му настървено започнаха да я галят.
В паркинга навлезе камион и това го върна на земята. Бързо да се махаме от тук. Часът е едва 9, прошепна тя, останала без дъх. Луси няма да си е легнала. А Бъртис и Чарли може и да са останали да й правят компания. Мат запали колата. В такъв случай ти предстои поредното ново преживяване. Той насочи колата извън града, препусна по тесен път, следващ течението на реката, и свив изпречила се малка пресечка, която извеждаше към малък кей. Фордът подмина кея и спря в ниски храсти, след което Мат изключи светлините, спусна предните стъкла и загаси двигателя. Съзнавам, че и двамата сме малко стари за това. Говори за себе си. И първата дама пъргаво се озова в скута му. Или поне до толкова, доколкото това беше възможно заради пречещия скоростен лост. И той не се прояви като джентълмен, защото посегна първо към бикините й, удряйки лакътя си във вратата, докато пъхаше ръка под оранжевата рокля, а после и хълбука си, докато ги изхлузваше през красивите й крака. Езикът й се плъзна извън устата му. Да не си изхвърлил бикините ми през прозореца. Не. Тя се разсмя и посегна към ципа му. И аз искам да изхвърля твоите. Ще ги получиш, добре. Той издърпа възглавницата от Уолмарт изпод роклята и свали седалката, повличайки и Нили с себе си. Коляното му се удари в таблото, а главата му – в тавана, но това изобщо не го притесни. Тя прехвърли крак около хълбуците му, за да го възседне. Колко мило! Той целуна малкото сърчице в основата на шията й, после взе в устните си долната й устна. Разбирам, че си правил това и преди. Хиляди пъти. Аз съм го измислил. Е, сега трябваше да свали панталоните му. И така щеше да даде материален израз на понятието пълно разголване. Миналата нощ той беше решил, че няма да измине и 10 метра с нея, без да си носи кондом в джоба. След като откри каквото искаше, той посегна към ципа й, разтвори го и после леко плъзна горната част на роклята й надолу. След секунда устните му вече бяха поели в твърденото връхче на едно от зърната й. Боли, прошепна тя. Направи го отново. Той се усмихна и направи, каквото го беше помолила. Нещо средно между стон и мъркане се надигна в гърлото й, той го усети с езика си и това го подлуди. Той отново пъхна ръка под роклята и улови с длан мекотата между бедрата й. Беше влажна и той я погали. Не. Дей. Плъзна пръст навътре. Така по-добре ли е? Тя изстена, улови главата му с две ръце и я притисна към гърдите си. Цялата се беше сгушила в него, но той я желаеше толкова силно, че това не му беше достатъчно. Отдръпна ръка от топлата влага между бедрата и я хвана за хълбуците, после я плъзна надолу. Тя доближи колене. Надвеси се над него. Разтвори крака. Той усети влажната й мекота. Тя бавно се плъзна надолу, след това нагоре. Той изстена. Ризата му беше залепнала за гърдите, мускулите му се бяха напрегнали. Протегна устни, напипа зърното и го всмука навътре. Тя беше като сирена. Предизвикателна и измъчваща. Сутринта на следващия ден Нили излезе на задната тераса и приседнала с крака, скрити под нощницата, обгърна с поглед вътрешния двор, за да се наслади на красотата на утринта в Айова. А когато ноздрите й поеха мириса на горещото кафе до нея, съзнанието й беше осенено от мисъл, която окончателно я върна към действителността. Тя беше влюбена в Мат. Без да го иска, се беше влюбила в този негов громовит глас и хитра усмивка, в силния му смях и подвижен ум. А миналата нощ, и в щедрия и невъздържен начин, по който я любеше. Но най-вече се беше влюбила в дълбоката порядъчност на натурата му, която не би му позволила да изостави на произвола на съдбата двете момичета, колкото и да му се искаше да ги изключи от живота си. Значи така, за по-малко от седмица тя, без да усети, му беше отдала сърцето си, за което той не я беше молил. Как беше позволила да й се случи нещо толкова опасно? Дори не беше усетила, че би могло да се случи. Така се беше настроила да печели точки, като го прелъстява, че беше забравила нещо важно за себе си, което отдавна беше осъзнала, че е жена, която никога не би се отдала без любов на един мъж. Би било трудно да се намери по-неподходящ партньор за нея. Беше достатъчно разумна и запозната с начина, по който се гледаше на известните личности, за да си даде сметка, че нито тя би могла да се приспособи към неговия свят, нито той, към нейния. Защо Мат не беше от кръга на Ivy League звезда и не беше току-що станал съдружник в престижна адвокатска фирма във Вашингтон?
Защо тя не беше учителка, социален работник или продавачка в книжарница? Звезда, така се нарича група университети в източната част на САЩ, имащи отлично реноме заради високата степен на академично образование и високия социален статут на студентите в тях. Б. Пехре. Без да спре да се тързае какъв би могъл да бъде той и каква тя, за да си подхождат по отношение на положението си в обществото, ни или не спираше да изброява мислено какво всъщност ги превръщаше в подходящи един за друг. Тя проявяваше хладнокръвие там, където той се горещеше, запазваше спокойствие, когато той реагираше бурно, обмисляше предварително, докато той се поддаваше на импулсите си. Но това нямаше значение. Тя потопи отчаянието си под струята на душа, после се шмугна в караваната, за да изнесе Бътън навън, преди да се е събудила сестра й. Макар Луси никога да не се беше оплаквала заради това, факт беше, че рядко и се отдаваше да се наспи, докогато иска, както се полагаше на един тинейджер. След това влезе в кухнята и завъртя копчето на радиото. Днес е осмият ден от изчезването на първата дама Корнелия. Завъртя го обратно и изключи радиото. Мат се появи тъкмо, когато ни лираваше първата лъжичка от кашата на Бътън. Целуна я сдъхна паста за зъби и после я помоли никъде да не излиза, докато той е навън, за да потича. През това време тя се намираше в остъклената веранда и поделяше вниманието си между лихвените проценти в вчерашния брой на Wall Street Journal и Бътън, докато не стана 10 часа и не се появило си. Бърти си Чарли тук ли са? Вчера ми казаха, че с Бътън може да отидем да плуваме на техния къмпинг. Имало басейн с голям наклон и три кули за скокове. Току-що говорих с Бъртис по телефона. Ще минат да те вземат около обяд. Бътън ще остане с мен. Бебето изписка разочаровано, тъй като Скоит се мушна под дивана, без да му обърне внимание. Къде е Мат? Излезе да тича. Спомена, че като се върне, може да отидете двамата до игрището от среща и да се пробвате на баскетболния кош. Наистина. Лицето й засия. Аз му казах, че няма начин да се хванеш да правиш нещо толкова глупаво, като да се пробваш на баскетболния кош. Не е вярно. Нили се разсмя и стана от дивана. Такова дете си. Тя сграбчи Луси в прегръдките си и я притисна с все сила. Направо си ненормална. Луси също я прегърна. Знам. Затова се обичаме с теб. Кога съм те лъгала, че те обичам? Няма нужда да ми го казваш. И без да се замисля, тя целуна Луси по главата. За секунда като че Луси замря в ръцете й, после се отстрани от нея, сякаш целувката й беше дошла в повече. Или пък се беше изплашила да не би ни или да реши да си вземе обратно целувката, ако не й се изплъзнеше на време. Нили се усмихна. Хрумна ми една идея, но обещай, че няма да ми се смееш. И защо непременно трябва да ти се смея? Луси беше седнала на земята, взела Бътън в прегръдките си. Защото искам двете да направим нещо, което сигурно ще сметнеш за тъпо. Луси се ухили. Нямат ли свършване тези тъпоти? Искам да се гримираме една друга заедно. Я не се занасяй. Говоря ти напълно сериозно. Защото смяташ, че си слагам прекалено силен грим, нали така? Ти наистина си слагаш прекалено силен грим. Хайде, Лус, ще бъде забавно. Донеси си гримовете и аз ще си донеса моите. Луси я изгледа по-тинейджерски снисходително. Е, ако това ще те направи щастлива. След като и двете си донесоха гримовете, Луси настоя първа тя да гримира Нили. Докато Бътън се занимаваше с Скоит, тинейджерката намаза лицето на Нили пласт след пласт, после с задоволство се наслади на резултата. Изглеждаш страхотно. Почакай само Мат да те види. Нили застана пред огледалото с сериозно изражение на лицето. Трябваше и само сводник, който да й определи на коя улица да застане. Не рискува да се засмее от страх, че картината върху лицето й ще се напука. Сега е мой ред. Сега ще заприличам на важна дама. Да, но на симпатична малка важна дама. И Нили се залови за работа, полагайки съвсем лек пласт грим над очите, очертавайки устните на Луси с собствения си молив за устни и запълвайки вътрешността на очертанията с един пласт безцветен гланц Блистекс. Сандра Балок използва този гланц вместо червило, обясни. И откъде на къде пък знаеш? Знаеше, защото самата Сандра Балок и го беше казала. Прочетох го в някакво списание.
След това обяснение тинейджърката видимо като че се успокои. Нили измъкна от джоба на шортите си трите розови шнори, които беше купила като подарък за Луси, и сега ги закрепи в бретона й. Луси се погледна в огледалото. О, Боже, Нел, страхотни са! Погледни себе си, Лус. Ти си много красива. Обещай ми, че ще носиш силен грим само в ден, когато наистина се чувстваш като мръсница. Луси изви очи. Изобщо нямаш нужда да се криеш зад маска, додаде меко Нили. Знаеш много добре коя си и какво представляваш. Луси бавно посегна с ръка към облегалката на близкия стол. Нили реши да й даде малко време, за да размисли над това, което й беше казала, и се наведе към Бътън, която тъкмо в този момент се опитваше да си напъха главата в кошчето за буклук. Хайде, глупаче! Сега е твой ред! Тя сложи бебето на един стол, мацна червило на връхчето на носа му и очерта тънки мустачки с молива завежди на Луси. Луси се разхили. Бътън тъкмо беше наченала монолог на радостта, втренчена в огледалното си отражение, когато в къщата се върна султанът на този гримиран харем. Беше приключил с сутрешния си крос и държеше баскетболна топка, опряна в напоената с пот фланелка. Трите се извърнаха едновременно към него. Султанът добре познаваше жените и много добре знаеше как точно да се отнесе с тях в този момент. Кое е това малко сладко мишле? Той погали Бътън по влажната главичка и тя плесна с ръчички от радост. После погледът му се спря на Луси. Нили видя как на лицето и за миг се смениха едно след друго най-различни чувства, несигурност, купнеш, а след това отново се появи на мусената маска, зад която скри какво ставаше в душата й. Много си красива, каза просто мат. Луси пресекливо си поедах. Нарочно го казваш. Казвам това, което наистина мисля. Тя засия. Той лекичко стисна рамото й, после бавно се извърна към Нили, но видът й буквално го лиши от дар слово. Само стоеше и я изучаваше, дебелия пласт фондиотен, наклепаните около връст, очи с туш и кърваво червените устни. Нали е страхотна, възкликна Луси. Ако я нямаше тази глупава подплънка, щеше да е като модел. Да, има комерциално излъчване. Нили изви вежди, в отговор мати се ухили, после отново погледна Луси. Хайде, дете, обувай си обувките и да отиваме под коша. А ти оставаш тук, защото така ти се пада. Пада ми се, отвърна Нили и му козирува. Луси се намръщи. Не трябваше да го оставяш така да ти заповядва. На нея това и харесва, ухили се мати леко побутна Луси към вратата. Нили ги сподири с поглед и се усмихна, да наблюдаваш Луси през последните дни беше като да гледаш как разцъфва цвете. Докато прибираше гримовете си те наникаше, след като приключи, даде на Бътън нещо мъничко за хапване и я преоблече. Беше решила да отиде с нея на детската площадка отсреща, за да погледат баскетболната игра. Тъкмо беше се показала на входната врата, когато точно пред къщата спря тъмно син автомобил модел Таурус. Вратите на седана се отвориха и оттам се показаха мъж и жена в делови костюми. Веднага им личеше, че са правителствени агенти и тя усети кръвта и да нахлува в главата. Не сега. Тя имаше къща и куче. Имаше две малки момичета и мъж, в когото се беше влюбила. Нуждаеше се от още малко свобода. Прииска и се да побегне вътре и да се заключи, но вместо това притисна още по-силно Бътън към себе си и полека запристъпва към края на терасата. И двамата я изгледаха изучаващо, докато се приближаваха от към алеята за паркиране. Аз съм агент Делука от ФБР, представи се жената. Това е агент Уилямс от тайните служби. И двамата насочиха поглед към корема и тя мислено благодари на мат, че я беше накарал отново да си сложи под плънката. Постара се силно гримираното и лице да не излъчва нищо. Да. Вие сте госпожа Кейс, вместо въпрос, Уилямс се обърна с констатация към нея, но тя можеше да се закълне, че видя през очите му за миг да пробягва сянка на съмнение. Госпожа Кейс, първата дама ли имате предвид? И тя се постара да наподоби вида на Луси, когато искаше да покаже на някого, че е малоумен. Да, да, аз съм. Може ли да ни покажете някакъв личен документ, госпожо? Попита я жената. Като например, шофьорска книжка ли? Сърцето й биеше така силно, че се боеше дали не го чуват. И това ще свърши работа. Нямам никакви документи. Преди два дни ми откраднаха чантата в обществената пералня. Тя преглътна. За това ли сте дошли? Да не сте ми намерили чантата?
Тя видя, че се колебаят. Бяха си помислили, че са я намерили, но все пак не бяха много сигурни. В сърцето й се зароди искрица надежда. Ако наистина я бяха открили, щяха да изпратят цял батальон агенти, а не само тези двамата. Бихме искали да поговорим насаме с вас, госпожо. Може ли да влезем вътре? Предпочитам да говоря тук. Мат се появи набегом, вдигащ шум като за цяла кавалерия. Фланелката му беше залепнала за гърдите, а единият му чорап се беше свлякал по глезена. Какво става тука? Аз помислих, че са ми намерили чантата, успя да промълви тя. Мат веднага улови намека и моментално се зае той да води разговора. Намерихте ли чантата? Никой от агентите не му отговори. Вместо това жената пожела да види неговата шофьорска книжка. В момента, когато я подаде, се появи на бегом и Луси, изпулила от притеснени очи. Беше стиснала баскетболната топка като че беше спасителен пояс. Беше разпознала в новодошлите хората на власт тайни или изведнъж разбра защо е така притеснена. Момичето си беше помислило, че са дошли за тях двете с Бътън. Спокойно, Луси. Дошли са да говорят с мен. Защо? Имате ли някакви лични документи, госпожо? Пак я попита агент Уилямс. Всичките ми документи бяха в чантата. Тя е моя съпруга, намеси се Мат. Нел Джорик, това не е ли достатъчно? Жената го изгледа строго. Господин Джорик, със сигурност знаем, че не сте женен. Не бях допреди месец. Нел и аз се оженихме в Мексико. И как така знаете за мен? Чии са тези деца, господине? На бившата ми съпруга. Тя почина преди 6 седмици. Луси се примъкна по-близо до Нили. Беше ред на Уилямс да проговори. Госпожо, може ли да влезем вътре, за да поговорим насаме? Тя поклати глава. Не, много е разхвърлено. Виждаше се, че са решени да не отстъпват, и Нили мислено благодари за съществуването на четвъртата поправка звезда. Реши да поеме инициативата в свои ръце. Звезда четвъртата поправка към Конституцията на САЩ в частта, която ни интересува, гласи правото на хората да не бъдат обезпокоявани по отношение на тяхната самоличност, дом, документи. С безпричинни обиски и арести няма да бъде нарушавано, освен в случай, че е подкрепено от съдебните органи. Б. П. Р. Луз, това са агент Делука и агент Уилямс. Търсят Корнелия Кейс. И мислят, че си ти. Предполагам. Цялото напрежение изведнъж като че се изля от тялото на Луси. Нел не е госпожа Кейс. Помислили сте, че е тя, защото участва в конкурса за двойници, нали? Това беше моя идея, аз исках да спечелим телевизора, за да гледа сестра ми Телетъбис, обаче спечелихме само дрелка. Тя се извърна към Нили. Не исках да ти създавам проблеми. Агентите се спогледаха. Даваха си сметка, че нещо не е наред, но очебийната искреност на Луси изигра своя ефект и несигурността им по отношение самоличността на Нили се затвърди. Жената реши да подходи по-приятелски и отправи един от онези погледи от типа да си поговорим като жена с жена. Много ще ни помогнете, ако бихме могли да поседнем в къщата и да си поговорим. Няма за какво да си говорите, обади се господин защитника на всички жени. Ако искате да влезете в къщата, отидете и донесете заповед за обиск. Уилямс прониза с поглед Нили. Струва ми се, че човек, който няма какво да крие, би ни оказал много по-голямо съдействие. А на мен ми се струва, че бихте могли да си намерите друга работа, а не да се заяждате с бременна жена, отби атаката му Мат. Нили пристъпи напред, за да му попречи с твърдото си поведение да си спечели арест. Най-добре да си тръгвате. Повече с нищо не можем да ви помогнем. Агент Делука я изгледа продължително, после се обърна към Луси. От кога познавате? Госпожа Джорик? От около седмица. Но тя е много добра и се грижи за нас и не би могла да ни направи нищо лошо. Значи сте се запознали случайно. Луси бавно кимна. Не си длъжна да им отговаряш, Лус, обади се Мат. Влез вътре. Луси го погледна объркана, но направи точно както и нареди. Бътън шавна в ръцете на Нили и протегна ръце към Мат. Та. Той я взе в прегръдките си. Момче или момиче? Попита агент Делука, сочейки с поглед корема на Нили. Момче, каза Мат без колебание. Със сигурност. Нили опря ръка в долната част на гърба си и се опита да си придаде вид на уморена. Много бързо расте и вече ми е трудно да го нося.
Не бива и да ходя много. Мат плъзна ръка около раменета й. Защо не отидеш да си полегнеш? Мисля да го направя. Съжалявам, че не можах да ви помогна. И тя отправи към агентите усмивка, с която се надяваше да ги убеди, че действително е изморена и им обърна гръб. Ма! Извика Бътън с все сила. Нили се извърна към нея. Бътън вдигна ръчички, нагоре, нагоре, после ги протегна към нея. Нили я взе от мат и потопи устни в пухкавата и косица. Нито Тони, нито Джейсън проговориха, докато се отдалечаваха от къщата. Тони зави наляво, когато стигнаха главния булевард и отми в паркинга до Кентъки Фрайд Чикън. Откри свободно място в най-отдалечения край отстрани, после изгаси двигателя и се загледа през предното стъкло в заведението Бъргър Кинг на отсрещния тротуар. Джейсън най-накрая наруши мълчанието. Тя е. Да не си видял белега на веждата й. Беше с много силен грим. Тя е бременна. Барбара Шилдс не спомена нищо такова, по дяволите. Тони протегна ръка към клетъчния телефон и след няколко минути вече говореше с Шилдс. Диалогът им протече кратко и по същество. После Тони остави телефона на мястото му и се извърна към Джейсън. Отначало каза, че не е възможно. После призна, че не е могла да види отблизо корема й, защото в количката с продуктите е седяло и бебето. И Джорик е попречил да я види, когато застанал пред нея да плаща. По дяволите! Ти си прав. Тя е, кимна Тони. И със сигурност не иска да бъде намерена. Забеляза ли по какъв начин гледаше децата? Като че са нейни собствени. Може да не е Аврора, промърмори той и се почеса по носа. Така ли мислиш? Не знам какво да мисля. Те проследиха с погледи двама мъже с вид на бизнесмени, които излязоха от ресторанта и се запътиха към един нов автомобил модел Камри. Можем да вземем отпечатъци от вратата на караваната, но ще трябва да почакаме да стане тъмно, предложи Тони. Джейсън се загледа право напред и зададе въпроса, който се въртеше в главите и на двамата. Сега ли да се обадим на шефа или по-късно? Искаш ли да докладваме на Кен, че сме разговаряли с нея, но все още не сме сигурни, че тя е Аврора? Всъщност не. Ясне. Тя извади слънчевите си очила. Хайде да изчакаме 2-3 часа и да видим какво ще стане. Вземи думите от устата. Мат излезе на остъклената веранда и се вторачи мрачно в Нили. Изглежда всичко свърши. Тя докосна с устни меката буза на бебето, опитвайки се да се изключи от всичко наоколо, освен от това мъничко шаващо същество. Мисля, че Бътън едва ли разбира как точно ме е нарекла. Никой не би могъл да знае. Изражението на лицето му беше като отражение на собствените й чувства. Нили, разкриха те. Не още. Не са сигурни. Ако бяха сигурни, нямаше да можем да се разминаваме от агенти на тайните служби. Денят едва сега започва. Тя му отправи най-хубавата усмивка, на която беше способна в този миг. А ти страхотно се справяш с ролята на обществен враг номер едно звезда. Звезда алюзия с едноименния филм с Уил Смит в главната роля. Б. П. Р. Винаги съм искал да си поговоря както трябва с ченгетата и затова реших да не изпускам шанса. Освен това смятам, че докато съм с теб, се ползвам от дипломатически имунитет. На твое място не бих злоупотребявала с това. Тя погледна неопределено към задния двор. Отивам да намеря Луси. Той я изгледа изучаващо. Смяташ да й кажеш ли? Възползвах се от нея сутринта. Сега трябва да й благодаря. Искаш ли да дойда с теб? Не. Трябва сама да го направя. Тя претърси къщата, после и караваната, преди да открие Луси сред ружите в градината. Седеше, притиснала колене до гърдите си и свела рамене. Нили се отпусна на земята до нея. Търсих те. Луси не й отговори веднага. Бавно вдигна очи и я загледа съсредоточено. Заради съпругът или бяха дошли? Нещо такова. Тя си пое дълбоко дъх. Но не за онзи съпруг, за който ти разказах. Какво имаш предвид? Нили видя двойка земни пчели над ярко-жълтите цветчета на ружите. Моят съпруг беше президентът Денис Кейс, Лус. Не. Съжалявам. Лус изскочи. Лъжеш. Само така казваш. Ти си Нел. Ти си. Гласът ти се пресече от вълнение. Кажи ми, че си Нел. Не мога. Аз съм Корнелия Кейс. Очите на Луси се изпълниха със сълзи. Ти ни излъга. Излъга ни всички. Зная. Съжалявам.
каза ли мамат. Той сам се досети преди 2 дни. И никой не ми каза. Не можахме. Луси беше достатъчно съобразителна, за да разбере какво означава тази новина за нея. Тя цялата се разтрепери. Сега вече няма да се омъжиш за него, нали? Беше редна ни или да се разтрепери. Никога не е ставало дума двамата да се оженим. Ставало е. Устните на Луси потреперваха, докато говореше, а самата тя изглеждаше така, сякаш за нея целият свят изведнъж се беше срутил под краката й. Ти го харесваш. Много го харесваш. И се притесняваш за мен и за Бътън. И още се притеснявам. Случилото се не променя чувствата, които изпитвам към вас двете. Но означава, че никога няма да се омъжиш за Мат. Не и след като си била омъжена за президент. Едва ли някой като теб някога би осиновил Бътън. Луси, нека да ти обясня. Но Луси не искаше да слуша никакви обяснения, защото вече тичаше към къщата. 19. Мат откри Нили сред ружите малко по-късно. Отпусна се до нея на същото място, където беше седяла Луси, с тази разлика, че успя да стъпче един избоял корен. Беше си взел набързо душ и по златната му коса личаха следи, там, където беше прокарвал пръсти. Сгъна колене, отпусна ръце върху тях и се извърна към нея. Предполагам, че си имала и по-добри дни. Нили потърка очи. Къде е Луси? Тък му беше влязла в къщата, когато се появи Чарли, за да я заведе на басейн. Отначало му отказа, но после Чарли като и каза, че Бъртис ги чака и ще се обиди, тя взе Бътън и заминаха. И ти й позволи да вземе Бътън. Луси ще опази Бътън по-добре, отколкото тайните служби опазиха теб. Той протегна крак и извърна глава, за да огледа пространството на вътрешния двор зад тях. А и бебето трябва малко да се откъсне от нас. Защо говориш така? Тя е. Изглеждаше притеснен. Много се е привързала към нас. Макар че много добре разбираше какво има предвид Мат, Нили усети да я пронизва студ. За бебетата се предполага, че това им е работата, да се привързват. Нили. Тя се изправи. За хората се предполага, че трябва да се привързват. Какво искаш да ми кажеш? Нищо. Забрави. Тя се отдалечи от него с забързани крачки в посока към къщата. Веднага, щом се озова вътре, се запъти към горния етаж и започна да прибира дрехите си. Имаше нужда просто да се занимава с нещо, за да не мисли, но почти веднага чу стъпките му по стълбите. Леглото все още беше неоправено, мястото, където се бяха любили миналата нощ. До сега някой друг винаги се беше грижил да й оправя леглото и тя все забравяше, че сега вече трябваше сама да върши тази работа. Той се спря в рамката на вратата. Не мога да задържа децата. Това искаш, нали? Искаш да ги задържа. Тя улови с две ръце чершафа и го вдигна. Трябваше да видиш лицето на Луси, когато й казах коя съм. Тя продължава да си фантазира за нас двамата. И макар да й казахме, че нищо подобно няма да се случи, отказа да го повярва. Мисли, че ако твърдо вярва в мечтите си, те ще се сбъднат. Това не е наш проблем. Чувството и на безсилие взе връх и се изля върху него. Какво толкова намираш в този твой самотен мъжки живот, че така яростно се стремиш да си го върнеш? Кажи ми, Мат, какво е толкова привлекателното в един живот, който изключва тяхното присъствие? И моето, искаше и се да изплаче. Какво е толкова привлекателното в един живот без мен? Това не е честно, изрече той сухо. Честно ли? Ако беше видял лицето на Луси, тогава щеше да се запиташ дали е честно или не. Едва ли има нужда точно на теб да обяснявам дали съм прав или не. Тя му обърна гръб и отново се зае да оправя леглото. Не, няма нужда. Чуй ме, Нили. Не аз предизвиках тази ситуация. Насила ме въвлякоха в нея. Да, и друг път си го казвал. Остротата в тона й беше заради болката, която изпитваше. Може да беше изминала едва седмица откакто бяха заедно, но през това време се бяха превърнали в семейство. И докато тази вътрешна връзка помежду им за него беше бреме, за нея се бе превърнала във всичко на този свят. Децата ли имаш предвид, или нас двамата? Мат нямаше вкус към тънките намеци и за Нили беше напълно ясно, че той няма да се поколебае да нарече нещата с собствените им думи. Няма такова понятие като нас двамата, успя да изрече тя, молейки се той да й възрази. Знаем го и ти, и аз. Не и повече от това, което е сега. А искаш ли да има такова понятие като нас двамата? О, не,
Нямаше да му позволи да я измъчва така. И как би могло? Аз също съм от женски род. От лагера на противника. И да не говорим, че съм и национална институция. Значи ме изхвърляш. Всъщност, знаеш ли, този въпрос изобщо не ме интересува. Всичко беше извън контрол, емоциите й, живота ти, любовта й към този мъж, който не й отвръщаше със същата любов. Дори не можеха напълно разумно да обсъдят всички причини, които правеха брака помежду им невъзможен, просто защото чувствата му към нея не бяха толкова дълбоки. Очакваше, че мат ще си излезе и ще я остави, но той не го направи. Вместо това се приближи до нея, разтвори дългите си ръце и я привлече към себе си. Ти си като дете, избъбри той с пресипнал глас. Тази топлота помежду им, усещаше големите му ръце да я милват по главата и в гърлото и се надигна ридание. Тя успя да го надмогне и притисна буза към гърдите му. Знам. Устните му леко докоснаха косата й. Ще се почувстваш ли по-добре, ако сега легнем да се поборим малко? Да, така мисля. Добре. Съблечи се. Да беше така лесно, колкото и на думи. Тя въздъхна. Не можем да решим проблемите си с секс. Нищо, съблечи се. Аз имам нужда да бъда обслужен. Обслужен. По такъв начин ли разговаряш с една първа дама? Ти си моята първа дама и освен това така или иначе вече го казах. Той пъхна ръце под фланелката й. Дръпна по-силно под плънката й една от връзките и се скъса. Ех, как го мразя това нещо. Естествено, че го мразиш. Мразиш всичко, свързано с децата. Не играеш честно. Осъди ме. Имам по-добра идея. Очите й се закръглиха от смайване, докато го слушаше да й описва с съвсем директни думи какво точно смята да й направи. Желание, равно по сила на болката, която изпитваше, се надигна като вълна у нея. Сигурна ли си, че ще ми устоиш на темпото? Ще се постарая. Дрехите им полетяха на пода и само след миг двамата бяха в леглото. Той легна върху нея и жадно пое устата й в своята. Тя се остави в ръцете му, отдаде се напълно на огромното му тяло и се отвори за мощното му проникване. Любиха се дръзко, поривисто, без почивка и без да таят нищо в себе си. Освен думите за любов, която тя не би могла да му признае, и каквато той не изпитваше към нея. След като приключиха, той я погали с такава нежност, като че беше миниатюрна и крехка статуетка, която можеше лесно да се счупи. Целуна челото й, крайчеца на очите й, връхчето на носа й. Целуваше я така, сякаш искаше да запамети очертанията на лицето й. Тя опря палец в ямката над ключицата му и го целуна по гърдите. Мат погали рамото й и потопи лице в косите й. Ние ли усети, че той отново се възбужда и прокара пръсти по стегнатия му корем, за да го стимулира още повече. Мат зашепна в ухото й. Има нещо, което трябва да знаеш за мен. Звучеше тъжно, но времето се беше превърнало в нейн враг. Тя плъзна пръсти по-надолу. По-късно. Той изстена, когато тя го докосна. А после улови плъзгащата й се ръка. Сега трябва да ти го кажа. От доста отдавна го отлагам. Момичетата скоро ще се приберат. Още един последен път. Той се претърколи настрани така, че да може да я вижда. Беше в такова мрачно настроение, че тя усети да я побиват тръпки. Трябваше да ти кажа още снощи, дори по-рано, но все отлагах. Знам, че няма да ти хареса. Желанието и за секс се изпари. Тя чакаше, той се колебаеше и тя усети да й се повдига. Ти си женен. Не. Очите му блеснаха от обида. За какъв ме вземаш? Тя усети да я обзема слабост и облегчение едновременно и се отпусна отново на възглавницата. Нищо друго не би могло да бъде толкова лошо като това. Нили, аз не работя в стоманодобивна фабрика. Тя извърна глава и погледна нагоре към него. Изглеждаше така разстроен. Толкова сериозен. Прииска и се да го успокои, да му каже, че каквото и да го притеснява, то няма значение. Аз съм журналист. Светът се преобърна за нея. Опитах се да ти го кажа в ресторанта с нощи, но постъпих като егоист. Исках още една нощ да бъдем заедно. Мълчалив крясък отекна в треперещото й тяло. Той започна да говори. Работех в Лос-Анджелис. В таблоидна телевизия. Мразех работата си. Тя плуваше като в мъгла. Търсех някоя наистина голяма история, така че да си вдигна гордо главата, но... Голяма история.
Отекна като ехо тя, думите му най-накрая стигнаха до съзнанието й. Аз се продадох, Нили. Но разбрах, че парите нищо не означават, ако изгубиш самоуважението си. Нейният глас като че идваше някъде отдалеч. И това съм аз. Твоята голяма история? Билетът ти за връщане към самоуважението? Не. Моля те, не ме гледай лака. Беше твърде жестоко. Най-интимните й моменти изобщо не се оказаха толкова интимни и тайни. Беше спала с врага си. Нямам намерение да ти навредя, каза и той. Няма да пишеш за мен. Колебанието му трая само секунди, но и те й бяха достатъчни. Тя скочи от леглото и събра дрехите си. Ще тръгна веднага, след като се сбогувам с Луси, реши Нили. Почакай. Нека да ти обясня. И тя го изчака. Изчака го да се надигне от леглото. Да се опита да намери подходящи думи. Но тези, които най-накрая успя да намери, не и се сториха убедителни. Нямам намерение да ти навредя. Трябваше веднага да отиде в банята, защото рискуваше да повърне пред него. Спомни си какво му беше разказала за Денис и това я накара да изпита омраза към себе си. Макар да не беше потвърдила нищо, му беше позволила да я люби и той знаеше със сигурност. Нили, изрече той меко, давам ти думата си, че няма да те предам. Тя усети сухота в гърлото си и заговори дрезгаво. Късно е. Вече го направи. И побягна като сляпа към банята, влетя в нея и затвори вратата след себе си. Сега Мат се сети за поне дозина по-подходящи изрази, с които би могъл да я убеди. Можеше да подходи с по-спокойно темпо, а той просто беше избъбрил всичко на един дъх. Трябваше да е по-внимателен и да направи всичко възможно тази нейна порцеланова кожа да не изгуби блясък от притеснение и тези нейни сини като синия цвят, на американското знаме очи да не помръкнат. Крехкият свят, който бяха изградили за себе си, се беше срутил по негова вина. Извърна се с гръб към вратата за банята и пое по стълбите надолу. Нищо повече не би могъл да й каже, за да изглади ситуацията, никакво извинение не би върнало нещата назад. Отсреща беше паркиран тъмносиният Таурус. Те може и да не бяха сигурни коя е тя, но не искаха да оставят нищо на случайността. Знаейки, че Нили ще бъде зорко пазена, той грабна връзката с ключове за Форда и излезе навън. Имаше нужда поне за малко да остане сам. Може би това щеше да му помогне да прочисти съзнанието си така, че да реши какво да прави по-нататък. Бътън сви пръстчета за довиждане, щом Чарли подкара колата обратно към къмпинга. После се притисна до Луси и зад Сиври. Луси си припомни как в последно време Бътън обичаше да се гуши в Нел, когато е уморена. Не Нел, а госпожа Кейс. Корнелия Кейс. Луси не беше казала на Чарли и Бърти с коя всъщност е Нел. Не им беше казала и че Нел скоро щеше да си тръгне, да се прибере във Вашингтон, за да бъде отново първа дама. Вината беше само единствено на Луси. Ако не беше накарала Нел да се яви на онзи конкурс за двойници, никога нямаше да я открият и всичко щеше да си продължи както си беше, само те четиримата. И Бътън спокойно щеше да се гуши в Нел всеки път, когато се притесни. Но Луси добре съзнаваше, че се лъже. Нел така или иначе пак нямаше да се омъжи за Мат. Защото беше госпожа Кейс. Ако изобщо някога се омъжеше, щеше да е за някой много известен. И дори и да решеше да си осинови някога някакви деца, те щяха да бъдат възпитани и умни, а не бедни и убити от живота като тях двете с Бътън. Що се отнася до Мат? Той още отначало не ги беше искал. Тя притисна бебето към себе си, точно там, където я присвиваше коремът, опитвайки се да се само убеди, че изобщо не я е страх, но това не й се отдаде. През цялото време, докато беше с Бърти си Чарли, беше мислила какво да прави от тук нататък. Даваше си сметка, че ако не предприеме нещо веднага, малкото й сестриче щеше да попадне в ръцете на непознати и да изчезне. И независимо колко я беше страх, тя нямаше да позволи това да се случи, затова пъхна ръка в джоба на шортите си и напипа ключа за Мабел, беше го прибрала, преди да тръгнат с Чарли. Никакви непознати нямаше да й отнемат сестричето. Нили гледаше през прозореца към завоите на река Айова в далечината. Но това не беше нейната река. Нейната река се намираше на хиляди мили от тук, лъкатушеща край гробището Арлингтън и вливаща се в залива Чесапиик звезда. Звезда река Потомак, която тече през град Вашингтон. Б. Пере. Беше със същите дрехи, които си беше облякла сутринта, но беше изтрила повечето от грима, който и беше сложила Луси.
Мат беше заминал на някъде с Форда преди около 10 минути, така че не й се налагаше за сега да се съобразява с него. Прекрачи възглавницата от Уолмарт и започна да прибира дрехите си, макар да знаеше, че никога повече нямаше да ги носи. Шумът вън я сепна. Беше двигателят на Мабел. Тя погледна през прозореца на спалнята на време, за да види как Уинниба Гото с странни криволици се измъква от пътеката за паркиране, качва гума върху ръба на тротуара и излиза на улицата, едва избягвайки удар с паркираната на отсрещната страна кола. Ръката й полетя към устата, когато успя за миг да види, че Луси е на волана. После караваната продължи по улицата. Обзета от паника, тя се спусна по стълбите, излезе на входната веранда и видя как Луси изобщо не спря на знака стоп на кръстовището, а изви по него и изчезна. Нека аз да карам. Знам как да карам тази таратайка. Направо и се зави свят от страх и притеснение. Да се кара Уинниба Гото беше чисто предизвикателство дори за човек с опит в шофирането, какво остава за едно 14 годишно момиче без шофьорска книжка. А и Луси не беше сама. Тя никога не би изоставила Бътън. Нили се улови за парапета на верандата, стискайки го с все сила в притеснението си, и си наложи да мисли какво би могла да направи в тази ситуация. Фордът го нямаше, а тя нямаше кола. Може би съседите. Тогава в поле зрението и за пръв път попадна тъмносиният автомобил, паркиран отсреща. Жената агентка тъкмо се беше показала навън, от към мястото на пътника до шофьора, и загледана към караваната, посегна към клетъчния си телефон. Нили изобщо не се поколеба. Остави телефона. Изкрещя тя, докато тичаше към колата. Да Лука извика на Уилямс да внимава и той изскочи иззад кормилото, готов да се хвърли между нея и евентуалния летящ куршум. Тя е само на 14, продължи Нили, и е взела бебето с себе си. Никой от двамата не зададе въпрос. Да Лука вече сядаше на пасажерското място, докато Уилямс в това време отвори задната врата на автомобила и я затвори, след като Нили влезе вътре. Тя се улови за предната облегалка. Няма да са отишли далеч. Трябва да ги настигнем. Уилямс натисна амбряжа. Да Лука се извърна назад и се загледа във вече небременния корем на Нили, но не каза нищо. Имаше ли смисъл? Нали вече знаеше истината? Бяха излезли на широкия път, свързващ два квартала, и се движеха по него, но нямаше и следа от Уинниба Гото. Нили предполагаше, че Луси се беше насочила към магистралата. Завийте наляво по тази пресечка. Сигурна ли сте, че не искате да се обадим на полицията, госпожо Кейс? Попита я Уилямс. Не, Луси може излишно да се паникьоса. Нили игнорира погледите, които агентите размениха помежду си. Мъжът се беше обърнал към нея с истинското име и тя не го беше отрекла. Голямото и приключение беше приключило в момента, когато Мати беше казал с какво си изкарва прехраната. Забелязаха Уинниба Гото едва когато вече беше стигнало края на града. Луси караше под позволената скорост, но видимо трудно се справяше с управлението на огромното и тежко возило, и това беше причината вероятно да се придържа към осевата линия. Кръвта във вените на Нили се смръзна. Дъщеря ми също веднъж подкара колата, като беше на 14, обади се да Лука. Тогава косата ми побеля за пръв път. Нили стисна ръце в юмруци, ноктите й се забиха в дланта. Сега се чувствам като че съм на 80 години. Децата са способни да ни накарат да се чувстваме така. Всъщност аз се казвам Тони, а това е Джейсън. В отговор Нили разсеяно кимна. Опитайте да се изравните с нея, така че да ме види, но не пускайте сирената, за да не я оплашите. Пътят беше прав и движението по него не беше оживено. Не след дълго Джейсън успя да мине в съседното платно и да се изравни с Уинниба Гото. Нили видя Луси, която гледаше право пред себе си, вкопчена като че на живот и смърт във волана. Моля ви, не включвайте сирената. Ще мина пред нея и ще направя така, че да намали скоростта, отвърна и Джейсън. Успокойте се, госпожо Кейс. Всичко ще бъде наред. Тя искаше да му извика, че няма откъде да знае точно какво ще стане. Той се вмъкна пред Уинниба Гото и намали скоростта. Нили се извърна, за да погледне през задното стъкло, но Луси така се беше втренчила в пътя, че не я забеляза. Мабел ги наближи опасно, след това още повече. Спирачките. Натисни спирачките. Нили изстена, щом Луси кривна в съседното платно. Явно беше,
че се мъчи да овладее Мабел, и успя, защото отново зае мястото си след тях. Изглеждаше оплашена. Джейсън натисна клаксона и Лусина и накрая забеляза Нили, която и махаше през задното стъкло. И натисна здраво спирачки. Нили отново изстена, като видя как караваната като че се сви в гърч. Луси завъртя волана и караваната отново потръпна в гърч. Гумите опряха в банкета и наоколо се разхвърча чакъл. Най-накрая возилото потръпна за последно и спря. Нили сякаш отново започна да диша. Само след секунда тя вече беше извън колата, следвана от Тони и Джейсън. Натисна дръжката на вратата, но тя се оказа заключена. Нили удари си умрук по вратата. Отвори веднага вратата. Махай се. Прави, каквото ти казвам. Отвори. Както я гледаше през прозореца, Нили видя, че Луси изглеждаше гневна и решена да упорства, макар по бузите и да се стичаха сълзи. Луси, говоря сериозно. Ако не направиш, каквото ти казвам, сериозно ще си изпатиш. Вече си изпатих достатъчно. Нили изви врат назад, за да погледне дали сбътън всичко е наред. Можеше да се убиеш. Какво си мислиш, че правиш? Ще си намеря работа. Ще живеем в Мабел. И ти няма да ме спреш. Бътън нададе рев. Тони изтласка Нили настрани и удари с все сила по вратата. Отваряй, Луси. ФБР. Луси напъха палци в устата си и погледна право пред себе си. Тони повиши глас. Ако не отвориш тази врата, ще накарам агент Уилямс да простреля всички гуми, а след това да застреля и теб. Джейсън я зяпна. Тони каза тихо на Нили. Тинейджерите сега гледат толкова много филми с правителствени агенти, че винаги са готови да повярват на най-лошото. Но не и тази тинейджерка. Ти да не ме смяташ за малоумна. Нили не можа да издържи. Хайде, Лус, отваряй или аз сама ще те застрелям. Говоря ти сериозно. Последва дълго мълчание. Луси най-накрая изглежда осъзна, че няма къде да отиде. Продължавайки да гризе ногтите си, тя се извърна и погледна към Нили през прозореца. Обещай ми да не казваш на Мат. Нищо не ти обещавам. Бътън се разрева още по-силно. Бавно. Много бавно. Луси се дръпна от кормилото и отключи вратата. Нили нахлу вътре, вдигна ръка, леко я плесна по бузата и извика. Ей! После я притисна към гърдите си. Изплаши ме до смърт. Ма! Писна Бътън. Както беше притиснала Луси из поглед, впит Бътън, тя осъзна, че животът отново я беше изправил пред кръстопът. Тъмносиният Таурус не се виждаше никъде. Мястото пред гаража, където преди беше паркирана караваната, беше празно. Нили също я нямаше. Мат вече беше претърсил къщата, за да разбере какво се е случило, но това, което беше открил, наполовина прибраните в чантата и дрехи, не му подсказваше нещо, което вече да не знае. Страхът му нарастваше с всяка изминала минута. Нещо лошо се беше случило. Момичетата трябваше вече да са се върнали, караваната трябваше да бъде тук, а Нили. Чуда се затръшва врата на автомобил, изтича към входната веранда и я видя да излиза от към страната на пасажера на тъмносиния Таурус. Нямаше намерение да й повишава глас, но така или иначе се чуда вика. Добре ли си? Къде беше? Обърна се към агента от тайните служби, застанал до Нили. Какво стана? Да не сте се карали? Не изчака отговор от мъжа и отново поднови въпросите си към Нили. Къде е караваната? Къде са момичетата? Тя му обърна гръб, като че не съществуваше. После се появи и самата каравана, шофирана от жената агент. Момичетата са в Мабел, изречени или хладно, сякаш говореше на непознат. После се обърна към Уилямс, колко време можете да ми отпуснете? Не много, госпожо Кейс. Трябва да докладваме. Мат усети как стомахът му се свива. Не и докато аз не ви позволя, отвърна Нили. Нужен ми е поне час. Уилямс я изгледа безрадостно. Не смятам, че е възможно. Ако не искате името ви да стане известно като агента, допуснал Корнелия Кейс отново да изчезне, ще направите всичко, за да стане възможно. Той изглежда осъзна, че са го притиснали до стената и бавно кимна. Един час, каза. Да, Лука слезе от Мабел. След нея веднага и Луси, понесла Бътън. По всичко изглеждаше, че изобщо не й се иска да се изправи лице в лице с него, от което моментално му стана ясно кой е отговорен за всичко, което се беше разиграло пред очите му. Пое Бътън и погледна Луси право в очите. Влизай веднага вътре.
Бебето се сгуши на гърдите му, сякаш беше най-удобната възглавница на света. Клепачите му се притвориха. Луси хвърли към Нили умолителен поглед. Той ще ме убие. Всички ще влезем вътре, обяви Нили и първа пое към вратата на къщата, подминавайки го с гордо изправена глава и без да го погледне. Той видя агентите да се разделят, единият пое към предната част на къщата, другият – към задната. Даде си сметка, че животът на Нили през цялото време е организиран по този начин от хора, които я наблюдават, пазят, следват. По принцип го знаеше, но друго беше, когато го видя със собствените си очи. Запътиха се към входната веранда. Луси оглеждаше ръцете си в търсене на все още неизгризан нокът, чудейки се в същото време как да му каже това, за което той всъщност вече се беше досетил. На 15 сестра му Ан Елизабет беше подкарала колата на семейството, но не беше возила и бебе с себе си. Луси се отпусна върху изтъргушеното кафяво кресло, стараейки се да умилостиви Мак с добро поведение, но без излишно да преиграва. Нили, която се държеше абсолютно хладно и официално, седна на един стол точно срещу креслото, заемайки поза, като че и предстоеше да присъства на изключително неприятна среща на личния си екип. Мат се настани на дивана и сложи спящата бътън до себе си, после протегна крака така, че тя да не може да се претърколи долу. Нили го наблюдаваше сякаш току-що и беше показал парче развалено месо. Да смятам ли, че това ще остане извън протокола? Мак знаеше, че си заслужава наказанието, така че от изненадващо изстрелената и фраза едва ли щеше да му призлее повече. Не ме притискай така, пророни. Едно просто да или не ще ми свърши работа. Тя, разбира се, знаеше, че Мат никога не би злоупотребил с момичетата, той обаче беше решил да изпие до дъно горчивата чаша и заяви през зъби. Извън протокола. Луси сподири с любопитство погледите, които си хвърлиха един на друг, но Мат не каза нищо повече, което да изясни ситуацията. Луси избяга с бътън, информира бавно Нили. С Мабел. Той вече се беше досетил за това. В същото време обаче си даде сметка, че Нили не се беше поколебала да поиска помощ от двамата федерални агенти, макар да знаеше, че така ще провали прикритието си. Той се обърна към Луси, която в този момент се опитваше да изглежда по-ниска от тревата и по-тиха от водата. Защо? Тя вирна брадичка, готова да поеме удара. Няма да дам бътън на непознати. Затова реши да рискуваш живота й. Мога да шофирам, изрепчи му се тя. Не, не можеш, възрази Нили. Караше така, сякаш пътят ти беше тесен. Той усети като че нещо в гърдите го пробожда и каза. Постъпила си изключително глупаво. Луси нямаше кураж да се опълчи срещу Мат, затова се нахвърли на Нили. Вината е твоя. Ако не беше госпожа Кейс, щяхте да се ожените с Мат. Престани, изръмжа той. Няма да ти позволя да хвърляш вината върху нас. Не само рискува собствения си живот, ами и живота на сестра си. Какво толкова си се загрижил? Нали се отказа от нея? В гърдите отново нещо го бодна. В този момент до него се размърда бътън и опита да напъха палец в устата си. Вече беше забелязал, че палецът в устата не й беше достатъчен, за да се успокои, когато беше под напрежение, и щеше да се наложи да й обърне повече внимание. Ей богу, тя беше чудно бебе. Страхотна класа. Много съобразителна, любвеобилна, чувствителна, точно качества, които щяха да я изведат далеч нагоре и напред. Ако и се отдадеше възможност, разбира се. Трябва да знаеш и нещо друго. Нили прехапа устни. Когато успях отново да вляза в караваната, ударих шамар на Луси. Не силно, но все пак я плеснах. Голяма работа, промърмори глухо Луси. Защо изобщо трябваше да му казваш? На Мат не му хареса самата идея, че някой би могъл да удари малолетен злосторник, дори този някой да беше Нили, но напълно разбра защо го беше направила. Голяма работа е, настоя на своето Нили. Никой не заслужава да го удрят. Тя се обърна директно към Мат. Трябва да поговоря с Луси насаме. Официалният и маниер го принуди да заеме нападателна позиция. Каквото и да има да й казваш, ще й го кажеш в мое присъствие. Което ще означава, че съм го казала и на целия свят, нали така? Не съм заслужил подобно отношение. Напротив, заслужаваш и много повече. Ти започна с тайните. Не се карайте, помоли ги тихо Луси.
Луси ги беше чувала и друг път да се препират, но явно беше усетила, че се беше случило нещо много важно, което изцяло беше променило взаимоотношенията помежду им. Мат осъзна, че е длъжен и на нея да признае истината. Не само Нили имаше тайни от теб, Луси. Луси се втренчи в него и челото й се набърчи. Ега ти, ти си женен. Не, не съм женен. Какво ви става и на двете? А и нали щеше да внимаваш как говориш? Бътън измуча, недоволна, че с силния си глас и беше прекъснал дрямката. Той я погали по гърба. Тя отвори едно оченце, видя го и успокоена, отново го затвори. Нещо пак го прободе в гърдите. Казах на Нили, че работя в стоманодобивно предприятие, но това не е истина. Аз съм журналист. Журналист. Пишеш статии по вестниците? Известно време се занимавах с други неща, но да, най-вече пиша за вестниците. Луси в обичайния си маниер веднага се ориентира в същността на проблема. Ще пишеш ли за Нел? Длъжен съм. Тя за това ми е така бясна. Луси изгледа изучаващо Нили. Лошо ли е, че мате журналист? Нили не възнамеряваше да го поглежда. Само каза. Да, лошо е. Защо? Нили заразглежда ръцете си. За мен прекареното с вас време си е лично мое време. Освен това казах на мат неща, които не бих искала никой да узнае. Лицето на Луси просия. Това ли било? Тогава всичко е наред. Той ще си промени решението, нали, мат? Нили скочи и им обърна гръб, скръствайки ръце на гърдите си. Луси смръщи вежди. Кажи, мат, кажи, че няма да пишеш за нея. Нили се извърна към тях и ги погледна след едно сините си очи. Да, мат, кажи ми. Луси местеше очи между нея и него. Няма да пишеш за нея, нали? Разбира се, че ще пише, Луси. Историята е твърде голяма, за да я изоставя така. Едва сега мат го осени мисълта, че всичко вече е приключено и той ще я загуби. Не дори в близко бъдеще, а още същия следобед. Мат. Обърна се към него Луси. Очите й го гледаха умоляващо. Няма да я предам. Луси. Вече й го казах, но тя не ми повярва. Нили си пое дълбоко дъх и заговори на Луси като че мат го нямаше в стаята, гледайки я с някакво хладно подобие на усмивка на устата. Не се безпокой сега за това. То няма нищо общо с теб. Луси отново демонстрира пъргав ум. Тогава защо искаш да говориш с мен насаме? За какво? Нили изпъчи гърди, ръцете й се отпуснаха надолу. Искам да осиновя теб и Бътън. 20. Нили беше планирала да отправи предложението си към Луси, когато двете бяха сами, но след като мат не й даде такава възможност, тя просто се престори, че него го няма. Луси я зяпна, сякаш не вярваше какво бе чула с ушите си. Нили се усмихна и повтори предложението си. Искам да ви осиновя двете. Ти. Ти искаш? Гласът на Луси пресекна на последната дума. Не трябваше ли първо да го обсъдиш с мен? Обади се мати внимателно се измъкна от дивана. Луси не сваляше очи от Нили. Искаш да кажеш и двете ни. И Бътън, и мен. Разбира се, че имам предвид и двете ви. Мат подхвана спящото бебе в прегръдките си и каза. Нили, искам да си поговорим. Все едно, че не го бе чула. Става дума за това, че ти ще трябва много внимателно да обмислиш предложението ми, защото ако тръгнеш с мен, могат да ти се случат много неприятни неща, а аз няма да мога да направя нищо, за да ги предотвратя. Очите на Луси се разшириха. Какво имаш предвид? Какво лошо може да ми се случи? Нили стана и се приближи до ниската табуретка, разположена до краката на Луси. Аз съм публична фигура и няма къде да избягам от този факт, дори и когато престана да бъда първа дама. Тя приседна на табуретката, взе в ръцете си малката тясна ръка на Луси и започна да милва студените й пръсти. А след като ти и аз ще бъдем свързани, доста хора ще те наблюдават как ще се държиш, добре или зле. Луси преглътна, за да навлажни изсъхналото си гърло и изрече. Не ме интересува. Ще те заинтересува. Повярвай ми. Ужасно е да изгубиш анонимността си, а точно това ще се случи с теб. Тайните служби ще те следват навсякъде, когато си с приятели, първия път, когато излезеш на среща, където и да пожелаеш да отидеш. Никога няма да успееш да отидеш някъде сама. Ти успя. Само за известно време. От самото начало ми беше известно, че ще трябва да се върна отново към обичайния си начин на живот.
тя погали луси по кокълчетата на ръката й. Става дума за това, че не само големите неща в живота ти ще бъдат съсипани, но и малките, ежедневните. Помисли си колко обичаш да пазаруваш в големите базари. Няма да можеш да го правиш, без да причиниш голяма суматоха около себе си и скоро ще осъзнаеш, че не си струва да продължаваш да го правиш. Ще се наложи да се откажеш от много други свои желания и пристрастия като това. Никога не съм казвала, че не мога без базарите. Трябваше да я накара да разбере какво наистина я очаква. Дори само веднъж да направиш погрешна стъпка, Луз, и това няма да си остане само между нас. А ще го знае целият свят. Мат направи крачка към прозореца. Бътън потрепна в ръцете му. Лицето му се беше сгърчило от лошо предчувствие. Би могъл да й бъде партньор в това, което беше намислила, а не неприятел. Обзе го яд към нея. Нили продължавайте да говори на Луси. Ако ругаеш на публично място, ако говориш прекалено високо или решиш отново да си боядисаш косата в онова отвратително лилаво, за това ще пишат във вестниците и тогава всички ще започнат да те критикуват. Един ден ще включиш телевизора и ще чуеш как някакъв психолог анализира поведението ти на всеослушание пред цяла Америка. Гадост. Луси най-накрая беше проумяла какво и казва. Гадост, така е. Но ще ти се случи, обещавам ти го. За теб писали ли са лоши неща, докато си била дете? Не особено много. Тогава защо смяташ, че ще пишат за мен? Нили се усмихна. Не ме разбирай погрешно, но аз бях ангел в сравнение с теб. Баща ми не би допуснал да бъда друга. И това е другият ми голям проблем. Баща ми. Жесток ли е? Не, но може да бъде много опорничав. Той заема голямо място в моя живот, така че често ще ти се налага да се съобразяваш с него. Дори специално да го предупредя да не ти чете лекции как трябва да станеш за пример, той пак ще го прави. А като постъпиш не така както трябва, ще те погледне с обичайния си за такъв случай поглед, така, че сама да се засрамиш от собствената си постъпка. Винаги ще сравнява моето и твоето поведение и няма да пропусне да ги го натяква. Сигурна съм, че няма да ти хареса много, но ще трябва да се научиш да се разбираш с него. Гърдите на Луси се повдигнаха, щом тя си пое дълбоко дъх и попита. Ама ти, сериозно си го решила? И ще ни осиновиш. Завинаги ли? О, скъпото ми момиче, много добре разбирам какво си мислиш сега, че това е, което си мечтала най-много, но всъщност изобщо няма да бъде толкова лесно. Има и още нещо. Трябва да вземеш решение не само за себе си, а за двама души. И заради Бътън. Нили кимна. Ти поне ще имаш спомен какво е да си живяла като обикновен човек, но тя ще знае единствено какво е живот вечно на показ. И ти обещавам, че един ден ще обвини теб за това. Лусия гледа изучаващо в продължение на няколко дълги секунди. Ти. Сериозно ли го мислиш? Абсолютно сериозно. За съжаление нямаш много време за размишления, въпреки че е вероятно това да се окаже най-важното решение в живота ти. Аз вече взех решението. Тя скочи. Идваме с теб. Нили не беше изненадана и се прииска някак мат да се възпротиви, но когато се извърна да го погледне, видя, че изражението му е каменно. Иди да опаковаш вашия багаж, каза тя със спокоен тон. Трябва скоро да тръгваме. Луси хукна към вратата, но веднага се спря. Има нещо, което трябва непременно да знаеш. Името на Бътън. Истинското име. Тя леко се намръщи. Казва се. Беатрис. Нили успя да разтегли устните си в усмивка. Благодаря ти, че ми го каза. За миг Луси се задържа неподвижно на мястото, където беше застанала, после пръстите си сгризаните и ногти полетяха към устата. Знам защо искаш да осиновиш Бътън, защото е сладка и миличка и. Но. Тя измъкна пръсти от устата си и се съсредоточи само върху нокътя на палеца си. Защо искаш да осиновиш мен? Нили се изправи. Защото те обичам, Луз. Едва ли? Независимо какво казваше и как го казваше, в изражението на лицето й можеше да се прочете по-скоро недоумение, отколкото желание да се заяжда. Как би могла да ме обичаш след всичко, което направих? Защото ти си ти. Предполагам, че ти си детето, което винаги съм искала да бъда. Какво искаш да кажеш? Ти си смела и си способна да се бориш за себе си. Знаеш какво искаш от живота и имаш волята да разбереш какво е необходимо, за да го постигнеш.
За първи път Луси като че нямаше какво да каже. Това не продължи дълго, разбира се, и в изражението й се появи закана. И аз те обичам, Нел, и ти обещавам, че няма да позволя на никого да се отнася лошо с теб. Точно от това се страхувах. Тинейджерката я погледна с сияйна усмивка, после се затича към караваната. Беше такава одушевена, че дори не погледна Мат, камо ли да реши да се посъветва с него. Сега той се приближи към Нили. Искаше ми се първо да беше поговорила с мен. Защо? Аз съм отговорът на молитвите ти, Мат. След по-малко от час ще получиш това, което искаш за себе си. Никакви жени и най-голямата история в живота ти. Това не е. Той като че с мъка намираше необходимите думи. Не съм сигурен, че това е най-доброто решение за тях. Зная, че не е най-доброто. Ти имаш ли по-добро предложение? Той понечи да седне, после като че размисли. Пристъпи по-близо към нея, после спря. За пръв път, откакто го познаваше, и се стори тромав и несръчен, като че тези огромни крака и ръце не бяха негови. Смятам. Това е. Той премести бътън от едната в другата си ръка. Добре, права си. Нямам по-добро предложение. Ще ти дам името на адвоката, който движи този въпрос. Сигурен съм, че приятелите ти във Вашингтон могат да уредят всичко с хората от детската служба в Пенсилвания. Аз ще се погрижа за всичко. Йохо. Нищо не би могло да покаже по-ясно на Нили, че с приключението и всичко е свършено, колкото гледката как агентите се опитват да изтикат Бъртис и Чарли навън. Ей, тия хора не искат да ни пуснат вътре. Възкликна Бъртис, махайки енергично с ръка. Нили отпусна безпомощно рамене. Такъв беше светът, в който щеше да въвлече двете деца. Съжалявам, Нили. Тя сепната се извърна и видя, че Мат я наблюдава с израз на съчувствие. Не му искаше съчувствието, дори го мразеше в този момент заради това, че и го показваше, затова само успя да свие рамене и да му каже. Такъв е животът. Да, за жалост. В крайна сметка той излезе навън и донесе спасение на Уейнови. Те вече се бяха досетили коя е истинската самоличност на Нили, но когато тя се опита да им обясни защо е напуснала Вашингтон, нещо не се получи и Мат пое щафетата. Той им разказа и какво ще стане с момичетата. Щом разказът му приключи, Нили очакваше те изведнъж да станат хладни и официални и да променят отношение си към нея. Бъртис обаче просто поклати глава и сложи на масата чинията с сладкиши, които беше донесла. Хайде сега, вземи си фъч, да си подсладиш душата. И се успокой. Докато Нили прибираше в караваната и последната купчинка дрехи на бътън, Луси не спираше да ходи от място на място, бърборейки 100 думи в минута и пречкайки се непрестанно. Ще мия чиниите всяка вечер, ще се грижа за бътън, ще си оправям стаята. Ще чистя цялата къща, дори ще изчистя и белия домище. Входната врата се отвори и в караваната влезе Мат. Луз, Бъртис и Чарли са на входната веранда и се занимават с бътън. Защо не отидеш да си вземеш довиждане с тях? Ще ги поканя да ни дойдат на гости. И тя затръшна силно вратата, след като излезе навън. Мисълта за предателството на Мат се уви около Нили като отровен дим. Тя изцяло насочи вниманието си към опаковането на последните вещи на бътън. Лешоядите вече накацаха. Патрулната кола току-що пристигна. Тя сложи наредените една върху друга дрешки в куфара и се престори, че това не я засяга. Мат се приближи към нея, запълвайки изцяло празното пространство зад нея. Нили си помисли за ден и си истината за него, която всъщност не беше издала, но за която Мат така или иначе се беше досетил. Трябваше да поговорят по този въпрос, преди да тръгне. Какво мога да направя, за да те накарам да не разказваш тайните ми? Той я погледна изучаващо. Предполагам, просто ще се наложи да ми повярваш. Защо? Никога не се доверявай на медиите, едно от първите правила, които научих. Аз не съм просто медиите, изрече бавно той, натъртвайки на всяка своя дума. Аз съм твой приятел. Нейн приятел. Не нейн любовник. Не нейн любим. Не би трябвало да я боли толкова. Принуди се да си напомни, че е получила важно наследство, което трябва да пази и охранява, и че много по-големи неща бяха заложени на карта в сравнение с едно разбито сърне. Може би пък беше сгрешила по отношение на неговите намерения и го съдеше твърде сурово. Това означава ли, че няма да пишеш за това, което се случи? Налага се да пиша, каза той тихо.
Тя не би трябвало да се чувства така опустошена, но беше. Чуй ме, Нили. Медиите ще са побеснели от любопитство какво точно се е случило. Аз съм твоята най-добра защита. Е, това не се ли казва голям късмет? Изстреля в отговор тя. Бих могъл да ти изтъкна поне дозина причини защо се налага да пиша за теб, но ти няма да искаш да чуеш и една от тях, нали така? Защото ти ме сложи на подсъдимата скамейка и ме осъди. Тя сви ръце в юмруци. Не се опитвай да се изкараш пазител на морала. През живота си съм виждала всякакви хитрини и лукавщини от журналисти, но ти печелиш първа награда. Винаги ли и преспиваш с големите си истории? Престани, процеди той през зъби. Тя в същото време се мъчеше да дръпне ципа на куфара. Излез от тук. Нямам какво повече да ти кажа. Нили, помисли малко. Някой трябва да разкаже къде си била и какво си правила от началото до края и веднъж завинаги. Иначе няма да те оставят на мира никога. Значи ще напишеш голямата си история, за да ми направиш услуга? Не искам да се разделяме като врагове. Искаш да се разделим като приятели ли? Тя яростно задърпа ципа. Защото така ти изнася. Като твоя приятелка ще съм задължена да преглътна каквито и пикантни истории да ми сервираш. Това ли ти е мнението за мен? Беше благодарна, че най-накрая беше предизвикала гнева му, защото това щеше да направи нещата по-лесни. Ти не искаш да знаеш какво мисля за теб. Тя грабна куфара и направи опит да мине покрай него. Той обаче и препречи пътя и я притисна към себе си. По дяволите, Нили. Устните му се нахвърлиха върху нейните. От целувката я заболя, защото тя я възприе като пародия на изживяното заедно същата сутрин. Той изглежда се почувства по същия начин, защото я прекрати и опря чело в нейното. Не дай, Нили. Не позволявай нещата между нас да приключат по този начин. Тя се отдръпна от него, усещайки нужда да го нарани, така, както той я беше наранил. Ти беше само едно развлечение. Но всичко свърши. Вратата на караваната се отвори с трясък и вътре влетя Луси, прекалено развълнувана, за да забележи, че нещо не е наред. О, боже мой, Нел! Отвън има две полицейски коли и сега дойдоха от телевизията. А Тони ми каза, че са повикали хеликоптер и той ще кацне недалеч от тук. С него ли ще пътуваме? О, боже мой, никога не съм летяла с хеликоптер. Мислиш ли, че Бътън ще се оплаши? Трябва да я вземеш на ръце, Мат. Може би няма толкова да се оплаши, ако... И едва сега проумя какво не е наред. Погледна Мат, устата му беше все още полуотворена и макар все пак да реши да му зададе въпроса, предварително знаеше какъв ще бъде отговорът му. Ти идваш с нас, нали? Не, няма да дойда. Целият блясък в очите и като че се изгуби някъде. Трябва да дойдеш. Кажи му, Нел. Кажи му, че трябва да дойде. Луси, знаеш, че Мат не може да дойде с нас. Той си има работа. Има си друг живот. Но... Ако не можеш да живееш с нас, предполагам, поне можеш да идваш да ни виждаш. Можеш да дойдеш да ни видиш следващата седмица или... Последващата? Той шумно си поедах и каза. Съжалявам, Луз. Няма да може. Какво искаш да кажеш? Трябва да дойдеш? Не заради мен, да видиш Бътън. Нали знаеш как тя се отнася към теб? Тя е още малка и не разбира. Пое си шумно дъх. Тя мисли, че ти си и баща. Неговият глас прозвуча дрезгаво. Ще ме забрави. Луси се завъртя към Нили. Кажи му, че не трябва да постъпва така, Нел. Знам, че му се сърдиш, обаче му кажи, че не може да си тръгва просто така. Нили не можеше да позволи собственото й огорчение да провали спомена на Луси за Мат. Той има много неща за вършене, Луси. Трябва отново да се върне към истинския си живот. Но. Луси отново погледна Мат. Вие двамата се обичате. Знам, че напоследък много се карахте, но всички се карат и това нищо не значи. Нали ще искате да се виждате? Нили едва успяваше да задържи гласа си равен. Ние не се обичаме. Зная, че ти е трудно да го разбереш, но ние сме много различни. Само по някаква приумица на обстоятелствата бяхме принудени да прекараме известно време заедно. Ще ви пиша писма, обади се тихо Мат. Често ще ви пиша. Не ти искам тъпите писма. Лицето й се разкриви от болка. Изобщо не си прави труда да ни ги пращаш. Няма да ти проговоря, щом не искаш вече да ни виждаш. Очите й се напълниха с сълзи и тя изтича навън от караваната.
Въпреки че Нили беше очаквала раздялата да е тежка, изобщо не беше очаквала, че ще се окаже така болезнена. Сигурна съм, че ще си промени мнението. Изражението на лицето му беше каменно. Може би така е по-добре. Докато Нили приключваше с последните си приготовления, Мат излезе на двора и се спречка с Уилямс заради цирка, който устройваха с охраната й. Тя не беше му продумвала и дума, откакто той беше излязъл ядосан от караваната преди половин час. Нямаше какво повече да си кажат. През прозореца на хола Нили видя, че наоколо се трупаха съседи, любопитни да разберат защо улицата се е напълнила с толкова коли. И макар само на един телевизионен екип да се беше отдало възможност да се приближи до къщата, тя беше сигурна, че не след дълго малкото градче ще бъде залято от телевизионни репортери от цял свят. Мизерните куфари на децата бяха натоварени в един от патрулните автомобили, както и няколко найлонови торби с локмена на Луси в тях, играчките на Бътън и други скъпоценности, с които не биха искали да се разделят. За нещастие сред тях беше и Скуит. Нили отиде при Луси, която държеше Бътън на ръце, докато Бъртис и Чарли се щураха около тях. Измъчвана от мисълта дали не въвлича момичетата в фатална грешка, Нили реши да предприеме един последен опит. Погледни през прозореца, Луз. Ето такъв живот ти предлагам. Видях и не ми пука. Независимо от обичайно дръзките и думи, ясно се виждаше, че е дълбоко развълнувана и поразена от случващото се, дори инстинктивно в този момент притисна по-силно Бътън към себе си. Все още има време да промениш мнението си. Ще направя всичко, което е по силите ми, за да се уверя, че ще бъдете настанени в добри семейства. Луси вдигна очи към нея, изражението й беше умоляващо. Моля те, Нел, не се отказвай от нас. Нили се предаде окончателно и изрече. Няма, детето ми. От сега нататък вие и двете сте мои. За добро или за лошо. Сега, Луси, да не забравиш да ни пишеш, обади се Бъртис. И трябва да ядеш повече зеленчуци. Защо не ти направих моята зеленчукова супа? Нили се опита да не мисли за мъжа, в когото се беше влюбила, докато се прегръщаше с Бъртис и Чарли. Много ви благодаря за всичко. Ще ви се обадя. Готова ли си, Луз? Луси преглътна струт и кимна. Има два начина, по които можем да се измъкнем. Или да изтичаме към колата и така няма да ни се налага да отговаряме на въпроси, или да вървим с гордо вдигнати глави, показвайки, че няма какво да крием. Та. Мат се беше появил на входната врата. Нили нямаше да бъде пощадена. Очите му намериха нейните, същите онези сиви очи, в които тя се беше вглеждала сутринта, когато тялото му се движеше в нейното. Искаше и се да се разплаче и да плаче, докато се изтощи, да му се разкрещи, защото го обичаше, а той нея, не. Вместо това тя стегна лицето си в хладна и любезна маска. Неговото лице застина в гримаса, после той се извърна към Луси и Бътън. Погали с палец бебето по буската и каза. Направи живота и мат, демонче. След това погледна към Луси, изражението на лицето й беше така жалостиво, че той не посмя да я докосне. Нили преглътна и извърна поглед. Пази се, шампионке. И се дръж прилично. Луси прехапа устни и погледна надолу. Най-накрая той се изправи и пред Нили, всички обаче ги гледаха и едва ли биха могли да си кажат нещо повече от това, което вече си бяха казали. Очите му помръкнаха, а когато заговори, гласът му се оказа дрезгав. Пожелавам ти добър живот, Нили. Тя успя сковано да му кимне, извърна се към Луси и взе от нея бебето. След което се завърна в света, който така добре познаваше. Корнелия Кейс беше изплувала от тъмното.